Nije sme gotovi. Какво вървиме ли вече? Да. Ми казвай ги ти неща. Еми, ще изчакаме, ние сме търпеливи, ще изчакаме седмеш носото. Не бе, аз имам да слуша някакви неща. Добре. И въпреки всичко, все пак, нали, макар че ще има и трети човек, хубаво ти да си си част от... Займи си позицията, така да се каже. Аз ще ви слушам, бе, няма. Добре, еми, окей, в такъв случай да минем вече към официалната част. Официалната част. Той път ще бъдем малко в по-различен формат. Влади отново няма да е в кадър, но за сметка на това имаме трети човек, който в случая е Нено Ненов, финансист. Човек, който така се е насочил предимно към спортното финансиране и така икономическата страна на спорта, така може ли така да се каже? Може, разбира се, да. Тя за мен е така по-съществената спортно-техническата част, въпреки че и двете трябва да върват ръка за ръка, но аз така имам по-задълбочени интереси в тази част. Да, от моя гледна точка ти се занимаваш с по-скучната част на спорта. Така да се каже. От моя гледна точка, пак казвам. Без, нали, да засягам ничи интереси. Значи ние с теб имахме така един предварителен разговор, с който горе-долу сме изчистили тематиката, на която ще говорим днеска. Аз за всеки случай съм си направил един списък с точките, които искаме да засегнем. Okay. И докато го чакаме Влади да се не играе, ако искаш направо да преминем към съществената част на нещата. Добре. Първа точка, изключително важна точка. Що е то бюджет на футболен клуб? Защото така в медийното пространство и сред феновете и като цяло аз оставам с впечатлението, че много хора не са абсолютно наясно и нямат така ясна представа, що е то бюджет на футболен клуб. Като цяло в социалните мрежи предимно феновете много се упражняват на тая тематика. Какво е всъщност бюджет? За теб какво е бюджета, примерно? Като ти кажат, примерно, бюджета на Рома, примерно, или бюджета на Манчестър Юнайтед, търча. Условно казано е 100 милиона. Ти какво си представяш? Какви си тия 100 милиона? Това приходите на клуба ли са, разходите на клуба ли са, нещо средно между двете ли е, едното минус другото ли е? Какво е за тебе тия 100 милиона, като ти кажат бюджета на Рома? Какво ти говори на теб това? Ами аз ще ти кажа моето мнение по въпроса, тъй като аз по принцип вече 10 години се занимавам с заведения. Последните няколко години се занимавам и с менажиране на заведения и затова за мен е бюджет, когато става въпрос за бюджет, е парите, с които разполагам за период от време между еди коя си, еди коя си дата, да речем 1 януари, 31 декември, като това са парите, които са за покриване на всички разноски, за заплати, така нататък, така нататък, и в общи линии аз под бюджет това разбирам. Не съм сигурен доколко това се припокрива с футболната страна нещата, но сега ти ще кажеш. Той е във всяко едно дружество ми, предвид, че бюджет като термин, това е нещо предварително, това е нещо, което е като икономическа рамка на целите, които си заложил за следващата година. Точно така. За някакъв период от време, както ти каза. И трябва да сме много наясно, защото когато се говори за български футболен клуб, те такова нещо аз не съм видял да правят. Те големите клубове го правят, но това не е публично. Това е една платформа предварително, която те се задават като план, който да следват и в края на годината виждат дали тия разходи, които са планирани, са ги изпълнили, дали приходите, които са заложени, също са изпълнени. Това е термин на бюджет, но това е нещо предварително. Реално феновете, когато говорят за бюджет, голямата си част смятат, че това са разходите на клуба и това е нещо, което се нарича вече отчет. Годишен финансов отчет, който е съвкупност от счетоводен баланс, от отчет за приходи и разходи, отчет за парични потоци и така нататък в рамките на годишния финансов отчет. И феновете трябва да знаят, че има много голяма разлика между планиран бюджет и между това, което отчита клуба в края на годината или в периода, за който се отчита клуба. Другото, което е много важно тук да отбележим, е, че едно бюджетно планиране е много хубаво, когато се случва на база на реалистични очаквания.
Много клубове на Запад, тук и в България, например, с Лудогорец, който планира своя бюджет на база на участие в европейските клубни турнири, участие в груповата фаза, евентуални, парите, приходи. Евентуални приходи, което не е окей, дългосрочно това нещо влияе доста негативно. Имаме пример с спорт, който исторически регистрира 100 милиона загуба, което не е било никога в историята, те просто не играха за минали отчетен период, те не са влезни в групова фаза на шампионска лига. Реално техният бюджет има дупка поради проста причина, че те са пропуснали приходи от европейските клубни турнири. Абсолютно. Които са реално голяма част от техния бюджет. Огромно, да. И когато не направиш такава финансова равносметка, имаме примери тук в България, как казах за Лудогорец. Те реално имаше години, които не участваха в групови фази, там имаше малко сътресение. Нивата на заплащане, които ти така или иначе имаш договорен с футболистите, почва да следват тия финансови проблеми. Затова аз не препоръчвам бюджетиране на база на евентуални участия на групова фаза на отборите. Сега, нали, връзка с пандемията, много от футболните клубове реално не реализират приходи от продажба на билети, въпреки че се пускат виртуално, не е същото, прихода не е същия. А абонаментните карти за огромните футболни клубове продължават да са източник на приход. За по-малките, естествено, те не влияят на такова равнище в рамките на бюджета за българските клубове изобщо. Приходите средно за българските клубове от билети, абонаментни карти и продажба е 5% от общите приходи на клубовете в България. Той е нормално с това посещаемост на мачовете, няма и как да е различно. Да, например, ще вземем на Запад Барселона. Примерно, той е голям отбор. 25% от общите приходи са от билети и продажба на абонаментни карти, което е огромна съставляваща част от бюджета. Отидаме към Англия, примерно там, знам, че си фен така, на английския футбол. Там огромната част от приходите са от форма от телевизионните права. Даже има клубове, 2018 година се поразрових, Хъдърсфилд тогава играеше в Премьер Лиг сезон 17-18, мисля, че 88% от общите им приходи само от продажба на телевизионни права. Ами те не случайно казват, че най-скъпия матч в света е реално матч за влизане на отбора от чемпионшип в Премьер Лиг. Говорят за 100 милиона паунда. Абсолютно. Значи там нивата на заплащане на телевизионни права, т.е. на сключването на договори, са милиарди. Милиарди за всеки сезон, които се разпределят към клубовете. И затова много от клубовете предпочитат да си играят в висшата лига, отколкото да играят в Лига Европа, например, защото тази шампионска лига, нещо там, парите са много различни, ние ще си поговорим на тази тема, но те предпочитат да играят в Англия, защото те реализират по-големи приходи и могат да се издържат. Защото реално погледнато, те ако се поставят в ситуация, в която отидат, да речем, в зоната на изпадащите или са застрашени от изпадане, те по този начин рискуват да загубят много гигантско финансиране. Абсолютно. Даже има случаи много на отбори от Англия, тъй като стана тема, които изпадайки реално продължават да пропадат надолу по дивизиите, защото не могат да финансират своята дейност, не могат да плащат тия заплати, започват глоби, неустойки и така нататък. И те постепенно отбора, тогава се въведе един термин doing a lead, аз съм го описвал, когато лиц на база на бюджетно програмия на приходите от участие в Европейски турнир, тогава Шампионска лига, паднаха няколко нива буквално за години. Да, те се сринаха. Те се сринаха, фалираха, нали, сега почнаха в Висшата лига, играят в момента, но те са между другото очеванния пример какво ти не трябва да правиш, как ти не трябва да теглиш заеми, за да евентуално да играеш в европейските клубни турнири. Ти трябва да водиш едно бюджетно планиране, така че да има баланс. Думата баланс е много важна и тя е в основата на спортно-техническите резултати, защото без една финансово стабилна основа трудно е да постигне спортно-технически резултати. То е възможно, но едното е по-устойчиво във времето и аз винаги защитавам тая позиция. Да, т.е. да го кажем, нали, малко по-опростено, ако ти не си финансово стабилен клуб, е много трудно да постигнеш и спортно-технически резултати в дългосрочен план. Абсолютно. Това за мен е панацеята на развитието на футболния клуб, където и да е. Не говорим за... нали, тук говорим за 80-90% от клуба, защото знаем, че има клуба в Европа, които няма да бъдат допуснати да бъдат фалирани. Топ отборите в Европа, нали, въпреки че тяхното
техният дисбаланс в финансово отношение, но те няма да бъдат допуснати, нали? Говорим за като масово явление на футбол. Добре, а можем ли да говорим изобщо за някакво съпоставяне, съотношение между развитите европейски първенства и България? Тъй като, доколкото така ми попадна информация наскоро, свързана с Милан, те, ако не се лъжа, 2 години подред генерират... Три години подред декларират гигантски загуби от порядъка на над 150 милиона евро на година. Точно за миналата година 195 милиона предишната. Не пак, съм сигурен в числата, но нещо от сорта. Да, аз съм ги извадил като такива хрестоматийни примери. Те ще продължават, но... Тук... Добре, нормално... Извинявай, че те прекъснах. Нормално ли е да има отбор, който има 150, 190, 200 милиона евро загуба на сезон и той да продължава да върви по същата линия? Тъй като ние знаем примери от България, нали, с много по-малки числа, какво се случва с отборите? Тук ключът е всъщност загубата, как е формирана и към кого са ти задълженията. Защото ако тези задължения са към твои фирми, които не са изискуеми, ти можеш да продължаваш да ги трупаш, нали, в рамките на вътрешния си шампионат, защото ще стигнем до финансовия фейрплей на УЕФА, там тези загуби са недопустими. Това е следващата точка, за която ще говорим. В това отношение, но за вътрешния шампионат, ако те не са към играчи, към треньори, към административен персонал или хората, които ще си ги търсят, ще те съдат и така нататък, това генерално не е проблем, ако... Тоест може да си продължаваш по този път. Абсолютно е възможно, докато те не станат изискуеми, или ако примерно на федеративно ниво не се реши нещо друго. Но ако те са към част от футбола тези разходи, ти вървиш към... Нали, пак ще се върнем, че такива отбори няма да бъдат допуснати до фалит, но те ще изпаднат в финансова криза, която може да продължи с години и те да не са на това ниво, на което са в момента. Те мислят, че са водач в серия Милан. Да, в момента да. Да. Но през последните години, когато бяха в доста незавидно положение, това всъщност е... Те реално погледнато чисто спортно-технически, тая година за първи път от буквално едно поне 7-8 години, тъй като аз съм фен, голям фен на Ювентус, последните 7-8 години те въобще не могат да се доближат до зачелото. Не говорим, за трето место, дори да могат да се преборят. Това е всъщност и следствие на водената нездрава финансова политика, това техно незавидно положение. Това е с много клубове се случва така. Нали? Но топ 5 първенствата са малко по-особени. Всъщност те, ако се разглеждат по-отделно, могат да ни говорят едно, ако се разглеждат в цялост с всички отбори в Европа, говорят друго. Зависи как погледнем числата и как ги съпоставим. Нали? Защото едно да съпоставиш как се отразяват телевизионни права на един клуб от топ 5 първенствата, едно е в България. Тежат по различен начин парите. Нали? Но ако се върнем всъщност на това, което каза за финансовия фейрплей, предполагам... Да отиваме направо към финансовия фейрплей. Нали, смисъл, друга тема, която много се коментира в публичното пространство и всъщност аз оставам с впечатлението, че както и с бюджет на футболен клуб, доста хора използват терминологията финансов фейрплей, обаче те реално не са абсолютно наясно с това за какво става въпрос и как, нали, реално този финансов фейрплей влияе върху отборите в Европа и в България съответно. Финансовия фейрплей, да го кажем така и да го обясним всъщност, за да няма вече, въпреки че аз нямам, че дори сега да го обясним, след време пак ще се появят различни мнения, нали, някой отбор тръгне нещо да фалира, ама къде е финансовия фейрплей, къде е УЕФА, къде са институциите, нали. Финансовия фейрплей е едно правило, което е въведено през 2011 година. Има за цел да стабилизира финансите на футболните клубове, защото той е на база на ретроспективност от гледна точка на N на брой фалити. И за да се избегне това нещо, УЕФА под влиянието и на други фактори, но това е много дълга тема, въвежда това право за финансов фейрплей, което по същество е това, което искам да се знае, че генерално в него има едно break-even rule, break-even правило, което ти казва, че в рамките на 3 годишен период, 3 сезона назад, когато ти се лицензираш за 2020-2021, 3-те сезона назад ти нямаш право да допускаш кумулативна загуба от 30 милиона евро. Кажи ми, колко клуба в България има загуба от 30 милиона евро в последните 3 години? Няма такъв. Затова по тази линия българските футболни клубове няма как да бъдат застрашени от финансовия фейрплей. Големите, да, но малките клубове в България, ми, добре, хубаво, Левски са на кумулативна загуба от 43 милиона, 44. Лудогорец, примерно, те последната година имат само текуща загуба от 6 милиона и нещо, ЦСКА с 20 и колко милиона.
Черно море с над 50 милиона лева, това говорим за лева, загуба, тя кумулативна натрупана на пресен на брой години. Ние не можем да, от това правило да се страхуваме, но това правило, покрай него се крият редица съпътстващи косвени фактори, които са неплащане към НАП данъци, осигуровки, заплати на играчи. Нали. И по тази линия българските клубове са наказани за финансовия ферплей. Не защото имат много натрупана кумулативна загуба, това, че не си плащат редовно към играчи, персонал и така нататък, които предявяват своите искания. Това е проблема на българските футболни клубове с финансовия ферплей. Тоест тук малко се припокриват нещата с това, което говорихме преди малко за загубите на клубовете. Ако никой не се оплаче, че реално ти дължиш пари, реално погледнато, това означава, че УЕФА по никакъв начин няма да те санкционира. И е така и не е така, защото когато ти се лицензираш, реално подаваш две, да речеме така, два основни компонента, един юридически, другия е финансовия, нали, юридически там с стадиона, детско-юношеската школа, персонал и така нататък. Финансовия критерий имаш да обявиш задължение към играчи, към държава, към еди какво си. Ти може да бъдеш санкциониран за вътрешен лиценз, когато ти не играеш в Европа, т.е. не си част от европейските клубни турнири и УЕФА, да речем, че не го разгледа, защото българските клубове подават два варианта за лиценз. Един е европейски, другия е тук за родното първенство. Когато покриеш европейския, той ти важи и за група. И това е малко смесена терминология. Юридически не съм запознат, нали, каква е точно. Съм гледал финансовата част, която се подава от българските клубове към УЕФА. Това са най-основните кешфло, т.е. отчет за приходи, разход, отчет за парични потоци, баланса. И те се подават към 31-5 за годината, за която ще бъде лиценз. Те се подават от Българския футболен съюз към УЕФА или от клубовете към Българския футболен съюз? Значи има го двата варианта. От една страна се подава всичко на хартия в Българския футболен съюз. Двата критерия. От друга страна има една форма, която имат клубовете достъп до УЕФА. Тази финансовата част, която се подава. Нали? Uh-huh. Аз съм гледал много простена формичка, между другото. УЕФА в това отношение може да направи редица промени. Нали, но сега да отекчаваме зрителите, да влизаме в такава тематика. Това са двата варианта на отчита на клубовете, когато искат да получат лиценз. Нали? Супер. Добре, понеже засегнахме и БФС като тема, ако искаш, аз имам някакви точки, които малко ги прескачаме, но това е без значение. Да говорим за това каква всъщност е генерално, каква е ролята на Българския футболен съюз. Генерално Българския футболен съюз има административна роля. Те са администратор на първенството. На първенството, въпреки че обикновено в големите федерации и държави, професионалната футболна лига, тази, която администрира всичко. Българския футболен съюз, основната му идея, като дружество с нестопанска цел, е да подпомага развитието на футбола като цяло, масовия спорт и така нататък, за което те получават финансиране от, нека го кажем и да е ясно, от две основни програми. Чужди една местна, т.е. по линия на нашите данъци получават средства за финансиране на детско-юношеския футбол, там екипи, топки и така нататък, Министерството на младежта и спорта, която възлиза някъде около 1 600 000 лева. И аз съм чул нещо от този сорт, нали, че Министерство на спорта дава около 1 1,5 млн. На футбол. Толкова сен, между другото, 2009, ако не се лъжа, може да лъжа да бъркам, но преди 10 години около 200 000 лева давах. Сега сумата е значително по-голяма. И въпреки всичко, 1 1,5 млн, нали, на базата на цифрите, които коментираме, въобще не звучи като някаква голяма сума. Не звучи, те за това всъщност получават по линия на УЕФА и по линия на FIFA финансиране. Програмата, по която получават по линия на УЕФА, е така наречената програма УЕФА Хеттрик. За следващите 4 години Български футболен съюз по програма ще получи 14 милиона евро. Които примерно имат компонента от 4,5 милиона евро за инфраструктура. Останалите всяка година са annual payment, всяка година им се плаща за оперативни разходи, за детски футбол, юношески футбол, за национален отбор, за женски футбол, плажен спорт, съдии, семинари и така нататък. И това всяка година са плащани. Това са 2,4 милиона на година евро, 9,6 милиона евро за 4 години плюс 4,5 милиона за инфраструктура, 14,100 за период от 4 години. За период от 4 години. Те са УЕФА финансират циклично тези програми на база на 4 години, защото те се формират генерално УЕФА и тя се финансира самата дейност в рамките на 4 години заради европейското организиране, европейското първенство. FIFA е по същата схема, но там е за световното. Да. Всъщност... Тоест пак е през 4 години, но с 2 години разлика. Да. Точно. УЕФА
Тези пари, да стане ясно, не покриват заплати на служители Български футболен съюз. Те отиват само за финансиране категории футбол. На категории, такива, които са описани там, каквито ги казахме в програмата. Могат да се запознаят и зрителите в сайта на UEFA. Напишете UEFA Hat-trick. Тя развитие сега може би е 5-та час. Те са така, като върнем назад. Но парите са доста. 775 милиона евро за в рамките на 4 години за 55 федерации, което е немалко сума. Тези пари пропорционално ли се разделят или... Поравно за всички. Тоест, Българския футболен съюз ще вземе същата част пари, каквото ще вземе да речем Косово или Англия. Или Англия, абсолютно. Okay. Там е солидарно плащане. Те стават така говорят солидарно плащане към федерация, защото имат солидарно плащане към клубовете. Ме ще стигнем до там, като поговорим за турнирите. Другото, което е програмата на FIFA, FIFA Forward се казва. Това е втората и версия. Имаш FIFA Forward 1, има репорт как са изразходвани средствата. Сега FIFA Forward 2 е там годишно, т.е. за 4 години Български футболен съюз ще вземе 6 милиона долара. Нали, да кажем на зрителите да знаят, че UEFA плаща в евро, FIFA плаща в долари. Там, т.е. 1 милион и 250 хиляди долара на година, там също за оперативни разходи част, и част за инфраструктура, като по-достъпната част там инфраструктурата. Добре, да разбирам ли, че, извиня, че те прекъсвам, да разбирам ли, че от нито една от реално световната европейската футболна организация не поемат разноските по заплащане на заплати, на служители и така нататък? Абсолютно, това е така. Сега, ако тръгнем в тази тематика, дали част от тия разходи може да бъдат използвани за заплати, ако бъдат преобразовани по една или друга форма, вероятно може. Имаме примери с разследвания там за използване на едни хотели. Нали, всъщност аз ако ти покривам разходите с пари на UEFA за твоя хотел, ма ти ги взимаш, аз се пак не ти ли плащам някакъв хонорар? Е, разбира се. Ма да, това си чист конфликт на интереси според мен. Да, той имаш и разследване между другото с Българския футболен съюз там 2019 година, когато навлязоха икономическа полиция, но и до ден днешен не знам кога стана. Е, ма то в публичното пространство изтече информация, че се ползвали основно хотелите на Лечков. Аз нямам проблем да ги казвам нещата. Лечков на Форнаджиев. Форнаджиев, да. Точно така. И мисля, че губили с някаква информация, мисля, че те бяха основните хора. Основните, чието хотели са под за бази на... Точно така. Един е в Сливен, другия е в Банско. Да, това, което се говореше. Като всички реално детско-юношески формации, националните отбори са ползвали тези хотели. И интересното беше, че всъщност цените, нали, които те предлагат, нали, за тази услуга, на чисто пазарен принцип бяха доста завишени. Абсолютно. Ето ти начин да свиваш пари. В смисъл да ги отклоняваш, да не ги свиваш, защото малко да, хамалско звучи, ма така да ги пренасочваш. Заплатите в Български футболен съюз се плащат от изкараните пари от телевизионни права, от билети, от глоби. От глоби на футболните клуби, като аз съм изследвал в няколко сезона, но спрях, защото не представляваше особен така интерес за масовия фен да види колко... Ма аз, без да съм в детайли запознат, по груби сметки, там доста сериозни цифри се акумулират. Ми около половин милион някъде на сезон се взима от лева. От основните клубове. От всички клуби, които са в А група, защото те и в Б група ги лобят, но там глобите са някакви имагинерни по 75 лева, примерно за някакъв играч, примерно, докато за червен картон може да изкараш 1500 лева. Нали? Да. Това е в зависимост от правилника. Там заплатите Български футболен съюз за 2019 година са 763 000 лева на персонала Български. Тоест те съвсем спокойно, окей, да кажем не напълно, но почти напълно могат да покрият заплатите с парите от глобите на клубовете. Да, те като администратор ги взимат и от телевизионните права и те ги обособяват, ако не се лъжа, защото аз така го чета годишния финансов отчет, глобите от футболните клубове, защото те клубовете реално ги плащат, те се намаляват от размера на телевизионните права, които получават като пари. Okay. Те се приспават в края на годината или там, когато правят траншовете. Последният транш, примерно, нали? Те траншовете минават през футболния съюз. Ами, те се отиват като администратор. Да. Те взимат 10% от тях, ако не се лъжа. Може да бъркам. Плюс удръжките за глобите. Да, именно те са около 1 милион, доколкото така гледам общо. Но трябва да стане ясно, че отчетът и за всички български предприятия се прави към 31 декември. А сезона приключва примерно края на май. Да, 6 месец или края на май. Примерно, да. Той приключва средата на годината.
И ние не можем да кажем със сигурност от този сезон, защото аз съм ги следвал сезон по сезон, но от годишния финансов отчет не може да си направим точно ясна разбивка за този сезон, колко са по от предишния колко са. Mm-hmm. Защото в рамките на една година влизат по половин сезон от целия, от предходния, от настоящия. И на база на това е много трудно да се правят и разчети за това, което се случва в българския футбол, нали, генерално, ако отидем на запад в английските клуби, които, нали, примерно, гледах Арсенала скоро към 31-5 са отчетите, там може да се виждат, нали, по-детално, си правиш статистика сезон за сезон, по-лесно може да преценяваш и да претегляш събитията и да ги сравняваш с останалите клубове. Добре, ти каза, нали, че реално футболния съюз прави отчет, нали, а доколко, понеже аз, ако трябва да честен, почти не съм попадал на така информация, доколко има прозрачност и всъщност, доколко това се дава публичност на тези отчети, има ли такова нещо, дава ли се някаква публичност, правят ли се тези отчети, какво всъщност представляват? Аз ГФО са дел от отчети, това реално... О, здравей, Влади! Здрасти, да, ама аз само да обясня за зрители, че не се включвам, тъй като вие водите разговор, който предполагам е интересен на всички и не искам да го прекъсвам за това. И добре правиш. Да, но в ГФЛ, когато излиза всъщност и когато го пускат в началото на годината или до началото на лятото, то реално това е отчета, който се правят в футболните клубове. Доколко вече обаче е точен, вече ти мога да кажеш. Сега, ако се позоваваме на някакви числа, винаги би трябвало да гледаме официалните източници. Това е годишният финансов отчет. Това е, всеки има достъп до него. Сега тези, които искат да ги гледаш за тази година, да речем 2019, защото 2020 не е приключил още, става с квалифициран електронен подпис. Нали, те върват година назад със свободен достъп от търговския регистър, който сега се обедини с този за нестопанска цел. Това е официалният източник на данни. Но друг е въпроса, защо в тези годишни финансови отчети, там където има доклад на аудитора, където е всъщност консолидацията на абсолютно всичко, липсва тази аналитичност, липсва тази подредба на нещата, които се интересуват от феновете. Искат, всеки един фен иска да си каже, чакай тая година нашия отбор от билети, колко пари е изкарал, примерно, нали? Колко пари е изкарал от продажба на фен артикули в фен магазина или в официалния магазин, нали, примерно, колко са тия приходи, каква част са те. Тази аналитичност е няма в голяма част от футболните клубове. Гледах отчета. Какво всъщност те предоставят като информация? Не, но глобално ниво са нетни приходи от продажба. Нали? Това е част от отчет за приходите и разходите. Първата ти точка на приходите е нетна приходи от продажба на стоки и услуги и така нататък. Чай, аз съм доста ненаясно и незапознат в материята от тебе. Обаче това, което ми казваш ти, на мен ми звучи последния начин. ФК Черно море, примерно, подава годишен финансов отчет, в който пише, има приходи 570 000 лева, има разходи 530 000 лева. Ама откъде са приходите, по какви пера са, това нещо го няма. Сега, той не е задължително го има. Ага. Значи по реда на отчитането спрямо националните счетоводни стандарти, които сме предприели за отчитането тук в спрямо българското законодателство, не е нужно. Годишният финансов отчет съдържа една брой приложения, които ти си дължен да предоставяш. Баланс, отчет за приходи, разход, отчет за парични потоци, отчет за работната заплата, отчет за дълготрайна придобиване, дълготрайни активи и така нататък. Различни отчети. Да, но ти можеш да го представиш много простичко. Тоест има ред за опростено представяне, нали, процедура. Дори под дългата процедура си го представяш по стандартната, тя не е дълга, тя е стандартна, ти си дължен аналитично да описваш как са формирали определените приходи. Тоест, това не е твое задължение. Аз го казвам от гледна точка на това, че големите клубове по големите първенства го правят това нещо. Всяка една година си има такъв annual statement на ръководството. Аз това го разбирам за абсолютно нормално нещо. И аз го разбирам за нормално, но тук защо не се прави, имаме няколко полета на така на мисъл. От една страна, защото ние не искаме, от друга страна, защото за какво да им я даваме тази информация, от трета страна не ме интересува. Нали? А възможно ли е те всъщност да се опитват да скрият нещо по този начин? Има неща, които може да скриеш, има неща, които не може да скриеш. Някои неща от тип на формиране на приходи може да скриеш, но когато ти си по-прозрачен и феновете ще бъдат по-прозрачни с теб и повече ще се харесват. Аз съм на това не е. Ако ти си така принципа с феновете, им кажеш сега, пичове, тоя месец, тази година сме реализирали така и по месеци даже го разби. Ма не го вкарай в годишния финансов отчет. Обикновено то си върви като financial statement, нали? Отделно с financial statement има annual report на всеки един, т.е. годишен отчет на всеки един голям отбор. И вкарай го там. Вкарай го там, си обикновено, аз съм гледал на големите клубове.
Ами, там си почва с слова на, на президентите, на, на, на собствениците, там, нали, какъв холдинг е. Да. И си ме изявление, отдолу си каза, тая година направихме еди какви си неща. Нали, то отбор се класира, еди къде силния отбор игра там. Спечелихме ни такива пари, те формират еди какво си, за дюш направихме еди какво си. Ма развихме малко женски футбол и така нататък. Това като говорим за клубно ниво, аз стоим и на ниво БФС. И БФС това нещо не го правят. Те имат една стратегия. А това не е за 4 години. Ами не е скандал, то не е изискуемо, по... в смисъл няма кой да, да те задължи. Ама в крайна сметка при положение, че в последните вече почти 20 години реално няма никакви резултати на никакво ниво. Говориме национални отбори, все пак клубове са частни, така че някакси те малко или много са малко по-страни от футболния съюз. Но при положение, че нямаш никакви успехи на никакво ниво, това не е ли поне критичен минимум, който ти си длъжен на, на, на феновете, на, на хората, които нали, се интересуват от спорт, да, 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 го, да го направиш за тях? Абсолютно. Аз винаги съм. Смисъл, макар закона да не ги задължава да го правят, морала би трябвало да ги задължава. А и най-малкото, че футболния клуб си един социален феномен, той е ангажиран към феновете. Именно. Ти ако не си открит с феновете и ни им предоставяш тази информация, да, те ще си ходят на мачове, ще си викаш, ще се радват, ама така като можеш да ги запалиш повече, да им кажеш, вие говорихте в минали предавания, гледах за маркетинга, как да ги да го представиш пред феновете, как... Пак ще го засега. Да, как така да ги запалиш и си кажеш, да, колко хубаво го правят, нали, примерно като влиза някой на стадиона, ма дай му нещо, нещо картичка, но много неща. Ама това е, ги дискутирали. Това е, това е разработен модел, който всеки един уважаващ себе си клуб, който има каквито и да било претенции, би трябвало да се опита да изкопира едно към едно от, айде да не едно към едно, но поне да вземе позитивите от работещите модели в големите клубове. Yeah, защото в крайна сметка, за мен е, в, аз така съм го разбрал живота, ако пропуснеш ползи, все едно си загубил пари. Естествено. Но и тук може би ще си говорим и за футболните клубове в България, защо се финансират, кой ги финансира, има ли файда от това, но защо чуждестранни инвеститори не си говорят. Само да, да приключим с учителя, защото това е много важен момент. Това е ангажираност ти показва. Отвори сайта на произволен отбор от Англия, примерно. Защото аз гледах, понеже писах статия за Арсенал и следвах 11-те последните 15 години. И те всяка година са напечалва. Всяка година си правят така отчета, така си го конструирали и графично, и Влади сигурно ще го оцени като така един добър графичен дизайнер и фотограф. И то е направено така, че да седнеш да си го скролваш и да ти е хубаво да си четеш, нали? Тук отваряш ГФО-то, примерно, или някакъв аудиторски доклад на някакъв футболен клуб. Ми то е цапано отгоре, то е сканирано, ма то не се чете, то е... Нека си не те грабва. Ние сме още в 20 век, сме малко свързано с тези неща. Да, ма примерно, айде, аз понеже нали, съм си такъв бюрократ, тая, аз ще ги изчитат числата, защото съм интересен, нали, на мен ще ми говорят нещо. Ама като не го представиш семпличко пред феновете, не, ти ще ги забравиш. И се почват дискусии в социалните мрежи, имат за ЦСКА, ама той грижата 20 милиона, дал 30 милиона, 100 милиона. Никой не го интересува, нали, аз си правя труда от време на време, нали, в групите, публикувам, нали, такива годишните финансови отчети, така анализирам простички сегменти, които да става ясно приходите, от което са увеличили, какво са намали. Такива простички неща, които прино не е нужно аз да ги правя. Нужно е клуба да излезне и да каже, нали, тая година, бе, пичува, вижте, сега сме добре финансово, обаче до година, примерно сега ЦСКА участваше в Лига Европа, ще реализира приходи. Ми дайте, нали, да им го покажем това на феновете. Каква част, примерно, за детско-юношеската школа да си работят пейпари. Ами, аз тук съм към колко правих апел да го направя това нещо. Те не проявяват интерес, те не искат нещо, което е готово направено на Запад, което аз им го прилагам като модел. Ма скъп ли си им или какво? Без, абсолютно безплатно го правим. Казвам, сядам на среща, те се ти мъгледат и не вярват. Тоест, ти искаш да кажеш, че ти си предложил услугите си на футболни клубове да свършиш това нещо за тях, без това да им струва една стотинка. Абсолютно. И те са казали не. Да, даже аз съм си говорил с Влади, той ще ми помогне с дизайна. Защото това би им се явило разход, нали, всичко останало като темплеш, защото аз не открием топлата вода. Аз имам формула, по която е правилно примерно в Динамо Загреб, където е правилно в Спортник Лисабон, където е правилно в големите академии, във Франция, примерно. Направете си го тук за нас, покажете ги на родителите, родителите ще са много заинтересовани. Един влиза родител и си казва, сега тук има 3-4 академии в махалата, къде да го запиша. Естествено. И отваря, защото вече сме в дигиталната ера, никой няма да ходи, нали, защото едно време отиват и питат треньора и той го познават, гледа там той треньора дали ги навиква, ако много ги навиква, не го пращат при него. И отваряйте, те отварят сайта, нали, ако си има така или Facebook страницата, вече имат всякакви варианти за свързване.
и гледа, нали, как е направено. Ако добре пипнато и е показал начин как се тренира, каква инфраструктура има, такси, каква част, примерно, да речем, ако е голям клуб, нали, не е отделна академия, финансира, нали, детско-юношеската школа, какви са привилегиите, какви са notable players, такива играчи, които са излезнали от тази академия, нали, като да им дадеш пример, нали. И ти как ще ги ангажираш тия хора? И това нещо, което аз искам реално да направя в България. Клубовете не проявяват интерес. Да, някои проявих интерес, но те разговорите стигнаха до там, че мен това са много не ми трябва, ама тези какво си. Това нашата клуба много неща не им трябва, които реално имат отчаяваща нужда от тях. Не, тя ситуацията, Влади, малко е такава. А реално ти, когато не знаеш какви ползи едно нещо, едно действие може да ти донесе, ти няма как да оцениш какво губиш, защото просто ти не го разбираш. Другата страна на медала е, че реално погледнато, когато, пак казвам, когато не разбираш от тази материя, дори да се появи човек като Нено, който явно е специалист в тази област, ти го сприемаш като, абе, това са, дали е така, дали не е така. Той ще ми обяснява, нали? Мисля, че горе-долу така стоят нещата. Аз според мен мисля, че това нещо няма да ни заобиколи и нас, като развиваща се държава. Все някой ще се случи и тук въпросът е, че се случва с много по-бавни темпове. Тоест, ние преди да развитие всяко едно равнище на футбол ниво. Да, случва се и тук, но неминуемо няма как да ни пропусна това нещо. Да, ма няма ли да дойде вече това време, в което ние ще почнем да гледаме наистина какво се случва в западните отбори, да почнем да прилагаме вече разработени и видимо успешен модел тук. А да ще спреме да се правим на конеска паци и да си казваме, ми да бе, виж, ама то... Влади, ама това, което... защото аз принципно тръгнах с голямата лъжица, но така малко по малко, нали, с течение на разговорите, които съм имал, нали, с хора в футбола, стигнах до едно твърдение, до едно съждение, че си викам сега, дай все пак нещо съвсем мъничко, което няма да коства нищо, което е само плюс, защото това нещо няма никакви негативи, нито за твоя имидж, нито за публичността, нито ще ти светла някакви разходи. Даже напротив. Да. Това не носи никакви негативи, носи само позитиви. И ти въпреки всичко си казваш, това са на мен, трябва ли ми, не ми ли трябва. Ма дори аз това им казвам, ма направете си го за вътрешна консумация, ще го направя, да го разгледате, си го видите, си го държите, ако искате в където ви е счетоводство, ако искате там си го служите в един класьор. Най-малкото да го имате, да се замислите, това всъщност ще ви трябва. Ама разбира се, най-малкото, което ти като знаеш откъде, хайде да кажем, губиш, но откъде пропускаш ползи, най-малкото, което ще работиш та насока. Абсолютно. Има още път за вървене. Добре, зачекнахме темата за финансирането на клубовете. Преди да продължиш с въпрос. Аз имам един въпрос. Тъй като пак е въпрос за финансиране, не мога да не го задам, защото го задам непрекъснато в Фейсбук, на моята страна и така нататък. Не мога да не те питам сега да използвам момента, че не е на тук. Как един клуб, който твърди, че е изключително прозрачен, няма да споменаваш имена. Няма да споменавам имена, изрично всички мисля, че се срещаме за кой става, защото е само един клуб. Хората ни се сърдят, като споменава името им. Да, но как един клуб, който твърди, че е толкова прозрачен, изкарва през няколко месеца ни отчети, нали, за моментни разходи, които показват ясно, че клуба работи на загуба, с примерно милион назад и така нататък. И на шестия месец те изкарват един отчет пред феновете, нали, така описано в техния клубен сайт, на който заявява, че те в последните 5 или 6 месеца изкарали 4 милиона, обаче са похарчили 5 милиона и в същия момент, нали, покрили са задължения за 5 милиона, извинявам се, и в същия момент как толкова успява да се самоиздържа и да си покрива текущите разходи и задължения, при положение, че той всъщност трябва да работи под техните самите, техни думи на минус. А става просто за Софийски клуб, нали? За Софийски клуб, там към сухата ръка, подуяне и т.н. Okay. Ами виж сега, те отчети, които се пускат там и се публикуват, като цяло те имат само такава, как си говорихме, да опознавателна фенска цяло, т.е. да си го представят пред феновете, да се видят, нали, така наречената отчетност, аналитичност, която говорихме, нали. Така като не е консистентно и се пускат месец за месец, това нищо не говори. Първо това, после може да го видим в годишния финансов отчет, ще видим това вярно ли е или не е вярно, защото когато е утвърден от аудитор и така нататък, е заверен от аудитор, тогава можем да видим и да си преценим, да кажем толкова верно ги е реализират тия приходи. Ако има тази аналитичност, която има в тези отчети, ако тази аналитичност има в годишния финансов отчет и сумите не съвпадат, да, тогава може да, нали, да ги усмиваме и така нататък, но ако всичко съвпада, няма никакъв проблем. Как купа продължава да бъде на загуба, пък да не фалира, ние това си го говорихме по-рано. Няма никакъв проблем, ако нямаш задължение към играчи и така нататък.
Ако идват постоянно разни хора, фирмите спонсорират, няма никакъв проблем в това отношение. Ти да си оцеляваш, да си продължаваш и така нататък. Добре, дема, не, извинявай, ще не прекъсна, обаче, а не е ли, не е ли, математиката е проста наука в крайна сметка. Когато имаш... Но не е за прости хора. Съгласен съм. Когато имаш 4 милиона приход, без значение, ние не смеем счетоводители, ние няма как да им ровим в документацията, но когато декларираш, че имаш 4 милиона приход, а пък в същия момент имаш 5 милиона разход, и знаем, че през всичко това време имаш задължения към различни правителствени организации, като НАП и така нататък, бивши служители на клуба и така нататък, и ти да казваш, че реално всичко е цветя и рози, пък реално приходите са милион по-малко от, от разходите, това не е ли, ако не е друго, поне съмнително? Ами, то всъщност проблема тук е как го възприемат феновете. Като гледам, така доста сериозно, радостни са, така възприемат го, а клуба цъфна едно второ. Това е въпрос вече на култура и на начин на възприемане от гледна точка на феновете. Един спортен журналист каза, че те са постигнали програмата минимум, т.е. не са сложили тире. Това го да, днеска без бутонките Томислав Русев каза, че са страхотно, че не са сложили тире. И... Един вид, това е на 2020 година, това е успеха. Има много клубове, които са с много по-големи задължения от тях, живеят на по-голям минимум от тях, т.е. плащат още по-ниски заплати и пак не са слагали тирета, точки или каквото искаш, или разната юридическа трансформация. Това какво означава, че не са го сложили? Тоест, те приемат, че не е фалирането на търговското дружество ги прави нещо по-велико от останалите. Аз съм тук ще ме, т.е. може да го заключим така, че това, което към момента се изкарва като информация от Левски, от Наско Сирапов с изявления и това, което изкарват като някакво тип счетоводство на, на месечна база, е, може да просто хвърлено в пространство, може да се сбор от неверни данни и докато не излезе реално ГФЛ-то, за да може да се да преведем ГФЛ годишен финансов отчет. Реално може да са просто едни цифри, които и аз мога да седне си ги напиша. Да, абсолютно, аз за това казвам, ма, че... То спрямо това, което каза, те могат да го залажат на края на годишния финансов отчет, тъй като там няма последователност и е, и е за реално за половин година от един сезон и половин година, т.е. половин сезон от, от една. Няма как да се хване това, ако нещо няма аналитично описано в доклада на, на дружеството или така нататък. Добре, и повярвам ми няма да бъде описано. Аз ще кажа само, ще вметна нещо за... Тъй като Пето днес за пореден път чуваме, че Левски не са сложили тире. Онзи ден Ники Михайлов направено изказване пак за тире. Само да го светна, че мога да попита и баща му, който ще му каже доста добре, че има Левски се първото тире в България с Левски Спартак. И тук ще затворим тази тема с тиретата един път завинаги, защото писани да го съобщаваме и да го казваме. Но тук искам да попитам следното нещо. Имаме въпроси от зрителите. Добре, само нека да спомена за зрителите, понеже виждам, че днес има малко по-висока гледаемост. Надявам се и предполагам, че е и благодарение на теб. Ако харесате това, което правим, показвайте ни го, включвайте с коментари, не ни жалете, натискайте лайк бутона и така нататък, защото се оказва, че всъщност алгоритъмът на Facebook работи последния начин. Когато има активност, т.е. вие показвате, че това, което правим на вас по един или друг начин ви е интересно, натискате лайк, дислайк или каквото и да било, а просто коментирайте, харесвайте, споделяйте, това ще ни направи по-гледаеми и дай Боже да успеем да правим още по-добра продукция. Та обратно към въпросите от хората. Да, имаме въпроси, нали? Предполагам, мнението не едно ще кажа веднага. Един от въпросите беше, само да го намеря кой е, защото мога да го пресъздам. Защо клубове, като да кажем Локо София, за 2 милиона ги изхвърлиха, по моя спомен беше 1 милион или 800 хиляди даже. А така, защо клубът като Локо София ги изхвърлиха, отбора на народа с 3-4 милиона задължения продължава да живурка в F5 лига. И съответно, как се разписват на говедата от НАП, така е написано, така го чета. Аз тук веднага това ми беше и следващия въпрос. Как реално Петро Левски имат клуб, има задължения към НАП и то не едни, имат нови 700 хиляди натрупани в последните месеци към НАП, но в един момент те спряха да си обновяват тази информация, т.е. спряха да апдейтват хората и феновете, които даряват пари или скупуват членски карти и абонаментни карти, как всъщност нормалният човек може да провери всъщност има ли начин да се провери реално те обслужват ли си задълженията към НАП или защото аз съм такъв човек, че аз по принцип подхождам със съмнение. И когато Левски в годините е правил така, че всъщност прозрачността е няма, нещо, което те твърдят,
имам дълбоки съмнения, че те си пообслужват задълженията и както идват при тях спонсорите под ръководство на някой и както самия Павел Колев каза по задължение, така смятам, че напълно реално в техния случай едни задължения към НАП да им се замаскират, да им се заличават и така нататък. Има ли такава, според съответно ти като професионалист да кажеш, има ли такава опция и може ли това нещо бъде прикрито и как евентуално може да се провери и т.н. Имаш две опции. Едната е да си счетоводител в Левски или да си директор в Левски и да следиш за тия плащания, дали отидат в НАП от партидата, по която клуба и по споразумението, т.е. по банковата сметка, т.е. вече тази три варианта. Единият ти вариант е да си в Левски, другият ти вариант е да си обслужваш та банка към НАП и третият ти вариант да работиш НАП. Това са ти варианти, по които може да видиш дали се обслужва, но най-сигурният ти е да работиш НАП. И там може да видиш дали се обслужва това нещо по споразумението. За съжаление няма, аз не знам, възможно е да има, но механизъм, няма механизъм, по който да се провери това нещо. Всъщност, дали, защото все пак това си е частно дружество с сключено споразумение с Националната агенция приходите. Вариантът ти е да работиш в НАП и да виждаш дали се обслужва или да си там експерт или специалист или каквато и да е длъжност, който отговаря прямо за тия плащане. Да, но все пак Левски като един от двата най-големи клуба в България, като използвайки момента това, че взимат пари под формата на дарение от хората и като това е въпрос за мен с обществено значение, би трябвало да имат някаква прозрачност, да излезнат и да кажат и да покажат с документации, както го правиха поне в началото, с някакъв апдейт на тази информация. Очевидно са се разбрали някак си друга, защото не продължава да бъде прозрачно това нещо, е възможно да има някаква друга договорка, не знам сега. Рязко е станало непрозрачно. Еми няма механизъм, по който да ги накараш да предоставят тази информация. Да но това няма да ме спря лично да търся това. Ами да продължавай да търсиш. Няма лошо всъщност, това е търсенето и хората, когато се интересуват от нещо, всъщност помага за хем за тях, хем помага за обществото. Добре, финансирането на клубове чрез заеми от собствениците им, това международна практика ли или реално се случва само в България? Като пример за това мога да посоча, нали, Левски с господин Бошков и също така ние с Гриша Ганчев и Litex Commerce. Ами това е практика, която всъщност се прилага дори в така по-бивши социалистически държави, нали, така може да го кажем, въпреки че те малко напреднаха там в тази насока. Какви сте вариантите? Това порочна практика ли е всъщност или? И дай не. Защото това да имаш едноличен собственик и той те финансира, така наречен модел бащица, за който стане въпрос, предполагам. Лошо е тук в България, т.е. лошо изопачено в България, на Запад не е. Примерно собственика на Кофенхайм, който ги придоби, защото те клубът си на печалба, върват си добре и така нататък. Собственика, на който наш актьор Донецк, клубът им играе Шампионска лига, играе сега, кога играха Лига Европа, мисля, че полуфинал там с Жуниор Мураеш играе там. Там не е лош. В смисъл там клуба си се развива. Тук е кофти, защото модела на финансиране, който е, той е с заеми от собствениците, а не с спонсорски договори. Това е нощ с две острията. От една страна е заеми от собственика към негови фирми, са неизискуеми до момента, до който той не реши да се тръгне. И той трупа заеми и реши да се тръгне. Колко струва футболен клуб в България? Ето въпрос към вас двамата. Колко струва един футболен клуб в България? Как може да оценим пазарно колко може би струва един клуб в България? Ами то зависи какви са му активите, какви са му пасивите. Да, обаче примерно те голямата си част са на загуба. И ти си казваш, то клуб струва колкото са му задълженията или колко се разбера с собственика. Няма пазарен механизъм за определена цена на футболен клуб в България. Нещо, което примерно го има на Запад. Урегулирано. Не, той не е урегулирано, то просто ти знаеш какво разплащаш, там нещата са на чисто на пазарен принцип, може да прецениш. Тук колко струва един клуб, колко му струват задълженията, колкото са му задълженията, въпреки че... Защото реално тук клубовете нямат активи. И, да, защото голямата част, нали, стадионите не са техни и базите, нали, които явно и ползват под найем. Защото ще се съгласиш реално погледнато, ако един отбор, да речем ЦСКА, защото ние сме ЦСКАри, ако ЦСКА е собственик на стадиона си и на тренировъчната си база, те струват, пари. Тогава вече можеш да кажеш, този клуб струва задълженията само хикс пари,
минус активите, които има. Примерно това са, да речем, има играчи на стойност хикс пари, плюс материални активи, бази, тренировъчни и така нататък, стадиони на стойност хикс. Тогава имаш едно минус друго е равно на отговора колкото срокува. Ето, стигнахме до това нещо. И то модел бащица, понеже се финансират с заеми от собствениците, това не е издържано от гледна точка на финансовия ферплей, за който говорихме. Защото на Запад се прави с спонсорски договори. Да, те пак са твои фирми, но те спонсорират и тия неща влизат в парите, не като ти като заеми, примерно. Там влизат като директни пари, от които ферплея не се влияе, докато от едно увеличение на капитал, лични средства и така нататък. Това нещо влияе върху ферплея и почват да те проверяват, примерно, защото ние играем в Европа, да речем, някакъв отбор в България, но примерно другите въобще не ги интересува. И този модел бащица, той по същество в България към момента и това, което виждаме, е трудно да се избегне от него. Много се говори, че феновете искат те да управляват, те да взимат решенията, те да си, така, да си управляват клуба, за да не се стига прямо до фалити и така нататък. Защото виждахме сега Ботев Пловдив, като си тръгна мажоритарен собственик, сега ако не дойде друг, как едно сдружение събира пари, нали, с дарение на второ, просто да покрие текущите задължения. Защото краткосрочните задължения може да ги покрие, но дългосрочната рамка без бащица в такъв модел, който е през годините налаган и към който клубовете не могат да избягат от него, а на практика е за мен невъзможно, примерно говоря топ отборите в България, да бъдат издържани само от феновете. Защото ние нямаме топ пазари, плюс това ние нямаме това мислене, че ние трябва толкова не да го гледаме по телевизията, нали, да седнем да пием по една ракия, ние трябва да му даваме пари, да си купуваме абонаментни карти, билети, артикули по този начин, дори с членски карти, дори с лични средства като дарение и така нататък. Тя веригата е, реално кръга е затворен, но тя веригата е реално от няколко елемента, които са взаимно свързани и реално погледнато, ако хората не разберат, че те активно трябва да се включат в живота на този клуб, той по друг начин не може да се издържи сам чрез бащица. Да, той може, но ако ще го правим това нещо, то трябва да стане много по-етапно. Тоест, лека по лека да се акциите да се прехвърлят на феновете, ама не е рязко. В смисъл, не е днеска да стане, да речем, Гриша Ганчев или Наско Сираков или Кирил Домощиев днеска да стане да хвърля акциите на феновете и да каже оправят се. Какво ще стане? Според мен, ако Домощиев ги хвърли, ще паднат на земята. Да, там е малко вече и по-особен случай, защото нали, няма такава голяма фенска маса. Примерно ЦСКА, Левски, Ботев Пловдив, Локомотив Пловдив. Е, това не е ли изключението в българския футбол догоре? Значи те са изключение на всички видове правила, според мен. От каква гледна точка? От гледна точка на това, че разполагат, поне демонстрират, нали, че разполагат с изключително много пари. А от друга страна, от към фенове са изключително икономични. Може би имаме наблюдение за един друг отбор, ново сформиран, нали, че е с по-скромен брой фенове от тях. Но иначе, реално скандално е да си шампион на България колко 8 години станаха подред? 9 години подред и да продължаваш да нямаш фенове. Виж сега, това с феновете е просто така, то е историческо така проследяване, защото те и преди това нещо пак не са ги имали тия фенове. Докато има клубове, примерно с традиции, които и дори в други държави, които да, сега са някъде първа, втора, трета дивизия, примерно, много ниско, но те си имат някаква фенска маса, нали. И вече, примерно, ти мога там да капитализираш това нещо, ако направиш тази инвестиция. Ма ето ти го примера с пловдивските отбори. Двата пловдивски отбора по стечение на обстоятелствата изпаднаха от първа лига, от А-група преди години и си спомням много добре на първа тренировка, когато влязаха отново, имаше десетки хиляди хора на стадиона. Когато и да, играха. Ами, ето го това е. Виж сега, то не е, има и отбори всъщност, като Лудогорец на практика в чужбина, нали, това вече с повече фенове, но нали, моделът е същия. Няма лошо да инвестираш пари в футбол и да... А какъв всъщност, извинявай, какъв всъщност е модела на Лудогорец? Защото е доста така... Простъчък. Само с купуване на играчи от чужбина, които са, да речем, класни, играем в Европа, парите от Европа обратно в клуба, оттам пак играчи и той е цикъл. В смисъл, въпреки че те почнаха да развиват детско-юношеските школа, но там при тези играчи, то вече там и темата трябва ли да се налагат играч от България и от чужбина, но там темата трябва да направи някакво предаване. Да. Това е, до този момент, до предишната година, този модел е успешен, защото те всъщност успяваха да се напечава. Сега, нали, казвам по официални данни, миналата година са 2019, 6 милиона лева на загуба. При това бяха 200 и няколко хиляди
на загуба и на печалба около, там се въртяха, някакви къси пари бяха на печалба. Около да, балансиран, колко най-лошо казвам. Да, но с това няма нищо лошо, между другото, по същество. Но е малко странно, че това на тези разходи, защото те имат 25 милиона за заплати и ги дават България. 25 милиона за заплати в България на футболен клуб, мене ми се струва малко неиздържана инвестиция. На базата на всички останали? На база на всички останали, примерно, къде ще ги дадем, в Левски са 12 милиона, ЦСКА са 10 милиона, примерно, с осигуровките. Нещо такова. Почти двойно, ако същество не в България не са два пъти по-добри от ЦСКА, примерно в преки двубой или така нататък. То е спорно дали изобщо са по-добри. Да, и през годините някакси тия пари, които са ги плащали на ниво България, те са неиздържани, но пак казвам, това си е решение инвестиция на собственика, ние за това нещо не можем да му се сърдим, да му се караме и така нататък. Можем да се сърдим и да се караме вече дали ако се действа с непазарни механизми за постигане на целите. Това вече е отделна тема. Но от гледна точка на финансирането, според мен парите са неиздържани, които те ги дават за български футбол. Твърде много са. Да, защото реално погледнато, а като теглиш чертата, ако харчиш два пъти, на прост език да говорим, ако харчиш два пъти повече пари от всички останали, а пък резултатите не ти носят два пъти повече приходи или нещо от сорта, реалното това не е оправдано. Безмислено, абсолютно. Да, съгласни сме, имаме единодушие по този въпрос. Добре, да се върнем на модела бащица. Mm-hmm. Какъв всъщност е стимулът на бащицата да инвестира в български футболен отбор? Защото ти спомена Хофенхайм. Аз го гледам по този начин. Значи, ако погледнем на футбола като една фирма, дружество, акционерно или както и да било, а реално погледнато има бизнеси, които са печеливши. Такъв бизнес и аз бих купил. Има бизнеси, които са непечеливши. От такъв бизнес, предполагам, че всеки трезво мислещ би стоял надалече. Аз ще дам пример. Ако, да речеме, бизнесът се казва, примерно, просто като пример се казва футболен клуб Левски. И да речеме, този бизнес се знае, че през предходните години има загуби на стоеност, да речеме, 20, 30, 40 милиона лева. То какъв е интересът и стимула на човек с възможности да стане собственик, спонсор или както искаш го наричи, бащица на този бизнес? Малко ще излезем от България, за да дам и пример. Ще се върна в България, за да ме разберете зрителите по-добре. Много хубаво е на Запад, примерно в Германия, в някои провинции, които играят, да речем, в трето ниво на футбола, четвърто или там в някакви нискоразрядни дивизии. На много отбори собственика, да речем, че няма абсолютно никаква файда от това да ги издържа. Обаче той е примерно някакъв местен предприемач и на него примерно бъдат опроставани данъци, има някакви преференции и така нататък, но дори извън преференциите, той чисто морално иска да инвестира тия пари в този клуб, защото него прямо футбол ме любим, иска обича да гледа футбол и така нататък. Детето му играе в този клуб, иска така стадиона, той прямо да речем строителен предприемач, иска стадиона да го направи по-хубаво, да се събират там, прямо, защото те са на общности там, да ходят да гледат мачове, се забавляват. Това е едната страна на модела. Тоест тук, за него това е един вид едно скъпо хоби. Да, да речем. Най-образно казвам. Но там, нали, вече и за клуб с по-малки възможности, но идеята е друга в самото възприятие на инвеститора в този клуб. Защото в България, извинявай, обаче, това са, ние ги говорихме сумите ми, това са сериозни пари за заплати и така нататък. 10 милиона, 12 милиона, това са много пари. Естествено, какъв ще е на тебе стимула при положение, че ти не може клубът е с цели колко си е наброя задължение, ти първо тях не може да изчистиш, то. Стимул е следния, това съм го казвал и друг път, тук просто си запазват останали бизнес. Те се спускат от държавата, те се назначават. Не пряко, ние го знаем това всичките. Ние знаем, че примерно той е дадения бизнесмен, но се казва елато, което сега говорим за чуждестранни инвеститори, пък за кого е някой чуждестранен инвеститор, дето е милионер или примерно ти имаш някакъв бизнес, ще дойдеш примерно да си купиш Вихър Славяново, примерно, и да речем, че играе в А-група и е шегон на Европа. Примерно, да. Примерно. За какво ти е на тебе прило и да знаеш, че годишната му издръжка толкова, нека скромни 5 милиона. И ти ще ги даш, защото ти там прило кой ще дойде? Бай Ганио на стадиона, прило да е люпи семки и така нататък, ти нямаш инфраструктура, нямаш нищо. Каква е възвръщаемостта на твоята инвестиция? Тези хора са станали богати благодарение на това, че те имат някакви заложби предприемачески усещания и така нататък. Той как ще се пречупи, че да дойде да ги даде тия пари, освен ако страшно много не е влюбен, примерно, в този клуб или да речем дял му едно време порител, тук са го трансферирали от някой клуб, да речем, и
каква ще му е на него идеята да го прави? Ма добре, дето това не е Лилко Сумурон. В крайна сметка, ако кажем, че един човек е финансово стабилен, то това най-вероятно означава, че той е забогатял от някакъв бизнес, което само по себе си означава, нали, това е предпоставка за интелект. Той човек трябва да е умен, защото, както се казва, нали, глупав, богат няма. Така. И т.е. ти имаш интелект, знаеш как да изкарваш пари от бизнес и в следващия момент се набутваш на място, в което ще инвестираш пари и ти си неясно с това, че ти няма да си, няма да имаш никаква или поне минимална възвръщаемост, ако да, изобщо имаш някаква, т.е. ти ще си на загуба. И в един момент ти си успешен бизнесмен, който изкарва пари от бизнес, а в другия момент набутваш пари в един вид, защото това си е бизнес, футбол пак е вид бизнес. Абсолютно да. Това, каква е логиката? Няма. За мен здравия разум ми говори, че този човек по един или друг начин, той бива, хайде да не използвам думата принуден, ама бива поставен в ситуация, в която му се налага да го прави това нещо. Помолен. Да, помолен. Да, помолен. И сега, нали, те и в чужбина има практики, в които примерно, като ти дадат някакъв бизнес, примерно, или да речем да строиш някаква отсечка от жп линия или... Ма това звучи, като кажеш чужбина, това звучи малко или много като бивша социалистически блок. Защото не съм чул в Германия да има някакви такива. Там клубът си печелят и без някой да влиза в тях. Примерно теб, ако ти предложа да вземеш Байерн Мюнхен, ти ще го вземеш, защото той клуба си ги реализира всяка година печалба. Значи, ако някой е в състояние да ми предложи да взема Байерн Мюнхен, да, за съм. Те 80% от клубите в Германия са на печалба. Който да вземеш, все си добре. Друга идеята. Отменно винаги нещо върви с нещо. Тук в България ти казват, пич, тук ще дадем еди, какво си, айде, нали, така и така, тук то отбор на младеж и ни пари на второ. Да речем, че тук абстрахираност от това нещо, няма лошо в това нещо. Проблема е, че ти, влизайки в толкова, на теб ти си мислиш, че е задължение и не се замислиш как можеш да изкараш пари от това нещо. Защото можеш да изкараш пари от това нещо и все пак да не ти е такава тежест, когато ти каквато ти идва с останалия бизнес, примерно. Ама най-малкото, което е, можеш да направиш така, че клуба да работи и да не губиш пари от него. Е, това е идеята. Но те, приемайки го футбол по този начин, теб като ти се спусна, така това е като е силно ти набутат някое дете и, нали, покрай това, че примерно ти си приноса, то примера малко, нали, така странично, примерно си искаш да осиновиш примерно 3-4 деца, ти набутат още няколко, да речеме, които примерно да речеме, уния ти деца ти носят пари, нали, са умни и така нататък, па другите ти трябва много да инвестираш в тях, защото са необразовани, па, нали, нямат маниери и така нататък. Ти тях мога да ги направиш такива, които да работят. Само че за тях на теб ще ти коства повече усилие, но повечето собствениците не са замислят за това нещо и не го правят. И в миналите предавания, това, което вие си говорихте, как да си организират процес по привличането на средствата с маркетинга в България. Въпреки че пазара, да, ясно, малък е, но ние много обичаме се оправдаваме, че пазара в България е малък. Малък е, но той още не е развит, ние не му знаем потенциала. Ние говорим за това, че примерно, айде продължаваме да се въртим около двата най-популярни клуба в България, Левски и ЦСКА. Говорим за това, че те двата отбора имат горе-долу по груби, нали, така, фенски отчети, имат по около милион души привърженици. Това не е толкова малък пазар. Ти реално, ако накараш тия 1 милион привърженици да похарчат 5 лева за клубът за тази година, това означава, че 5 милиона лева ще влязат в бюджета ти. Ето ви. Така че оправданието, ние сме малка бедна държава, отдавна е несъстоятелно. Тук веднага ще ползвам момента да се включи, защото имаме зрителски въпрос, които са насложени точно към това нещо. Добре. И съответно един от въпросите от Емил Юрданов, който ни пита, според вас каква част от годишните приходи може да се формират от продажба на клубни артикули, плюс продажба на билети и абонаментни карти. Не му спомена, че е гледал ГФЛ-то на Арсенал. Може ли да даде пример как и при тях? Това се припокрива, между другото, това се припокрива с кой е човек, който е задал въпроса? Емил Юрданов. Значи Емил Юрданов, това се припокрива с още една от точките в това, което искаме да говорим. Относно маркетинга, какво е значението му върху формиране на приходите на бюджета, да, на клубовете. И тук ще допълня още един въпрос от Пламен Трифонов, който ни пита защо клуб като ЦСКА упорито отказва да използва потенциала си да генерира повече пари от феновете. Значи много желание никакво. Аз ще му отговоря на Пламен, защото те чакат нас. Кръга на шегата. Аз няма да се шегувам. Или не. Да, вие сте говорили многократно за темата маркетинг. Аз не смятам, че нито имам познанията, нито съм на това ниво да коментирам. Определено е факт, че такъв потенциал има неизползван.
и не само за ЦСКА, за много клубове в България, и той ако бъде оползотворен, реално можем да видим има ли смисъл от български футбол в България на това ниво, в което в момента, може ли още да се надрастваме, къде бъркаме по отношение на контакта си с феновете. Вие те неща си коментирали. Това е въпросът за Арсенал, който е каква част представляват. Не мога да кажа, смисъл не е пред мен отчета, съжалявам, не мога да помня чак толкова много числа, толкова много годишни финансови отчети, толкова много клубове, но само ще кажа, че 75% от всички приходи в Европа, от всички 55 федерации, от всички 55 държави футболни клубове, 75% от всички приходи са от топ-5 първенствата. И другото, което ще кажа, че разпределението, телевизионни права, приходи от продажба на билети, абонаментни карти, артикули, защото предполагам това нещо влиза там, е много различно от това, което е в България. Тук са 5%, да речем, аз не знам, някъде си бях вадил примери, казах ми за Барселона 25%, за Манчестър Юнайтед 19-20%, една пета от техния приход. Нали? Но много зависи. Това е, нали, с процентно съотношение. Сега ние, ако говорим в абсолютно стоености, не може да се сравняваме с тия отбори. Но има много голямо разделение между начин на формиране на приходите в България и тези в чужбина. Ема то, виж какво, то тук играе ролята на продуктът и колко е атрактивен за крайния потребител. Да, защото, да. Защото, нали, маркетинга е една много могъща машина, която може да изпрати отбора в различни крайности. Примери за това много. Примерно, ако върнем назад времето, Дейвид Бекъм, когато Реал Мадрид го купиха, реално той си изплати парите, които бяха похарчени за него, за изключително къс срок. Кристиано Роналдо промени тотално футбола в Италия. 100 милиона плюс евро бяха похарчени за него, като в рамките на 24 часа реално тия пари, които бяха инвестирани за покупката му, бяха възобновени. Ти ми спомена за Хамес Родригес след световното първенство в урона, който направи. За един месец от артикули клубни, нали... Само продажба на фанелки. А, така. Тоест... Мисля, че сумата беше нещо от сорта на 70 милиона. Тоест, това нещо, най-образно казано, е инструмент, който може да подпомага финансирането на клубовете. Тук вече идва въпроса до каква степен продукта, който предлагаш, нали, е атрактивен за феновете. Защото ако отбори като Манчестър Юнайтед, Реал Мадрид, Ювентус, Барселона са световно известни и във всяка точка на света има хора, които носят техните екипи. Ние сме си тук на локално ниво. Обаче тъжното е, че дори на локално ниво не се полага достатъчно усилия, за да се популяризира марката ЦСКА, Левски или който и да било, и да не се губят ползи, да не се губят пари. Аз според мен е специално, що се отнася до това нещо, нали, мащаба наистина различен. Не може да сравняваме футболистите на Реал Мадрид, примерно, с футболистите, които са в България, защото просто нямаме такива единици. Нямаме класа от рода на Хамес Родригес футболист, или да кажем Кристиано, или без значение. Който може да има Стако Йовчев. Или Марио Матушев. Марио Матушев ще реализира големи продажби, бих казал. Но идеята е, че тук може да... Естествено, може да се реализират печалби в по-малки мащаби, но дори и това клубовете не се опитват да се възползват по никакъв начин. Не, виж какво, ние го дискутирахме това вече неведнъж. В маркетингово отношение някои твърдат, че някои клубове са на по-добро ниво от останалите. Аз бих казал на тези хора, които смятат, че вършат работата си по-добре от други клубове. Пичове, вие жестоко грешите и се лъжете. Лъжете първо себе си, след това лъжете хората, които ви плащат заплатите, но нас не можете да не излъжете. Ако вие мислите, че това, което правите, е по-добро от всички останали, това означава, че вие се сравнявате с никой и нищо. Поради проста причина, че тотално безхабери цари в всички клубове. Това го заявявам съвсем отговорно. Тук ще използвам още един момент да задам един въпрос към него, може и към теб, Иво, също. Така Иво Филипов ни казва, т.е. ни пита, здравейте, въпросът ми е, има ли клуб в България, който да не е в сивата икономика, след като самото БФС е там? Хубав въпрос. Вероятно има, т.е. има вероятно някакви общински клубове, т.е. те повечето общински клубове, когато са на общинска издръжка, като цяло, ако харчат толкова колкото и, т.е. те общинята ги финансират с много малко пари, те ако успяват с тия приходи, които имат от... продадат някой играч или
и от феновете там, примерно, на местни телевизионни дело, права също. Телевизионни права, сложна история, защото те повечето са в БВ група. Така нататък. Те там В група не, okay. не ги хваща нищо, но там ако могат да успеят по начина си да си издържат, така че хем да ти играчи си получават парите, хем всичко да върви добре, да си плащат всичко и да не са в тежест. Според най-вероятно има, но това не е пример, който можем да дадем за някой голям отбор в България поне. Е, другото, което аз, понеже ми се, нали, такъв ми е бил живота, че ми се е случило да игра в футбол в клубове по малките групи, които са на общинска издръжка, всичко, което е не е професионално като, като, нали, професионални футболисти с договори, реално погледнато парите, които те и ние сме получавали, те не са отчетени по правилния начин, така че въпреки всичко има сивота. Да, той делегира бюджет към общините. Въпросът е тук и генералния. Трябва ли общината да финансира футболния клуб, трябва ли държавата да помага и така нататък. Ще направим още няколко предаване. Да, да. Ами добре, ако искаш, понеже напредваме във времето, една тема, която много ми се иска да зачекнем, а споменахме няколко пъти, новия турнир на УЕФА, клубните турнири като цяло и как стоят нещата от към организация, от към пари и какво се случва, какво ни вещае бъдещето, защото доколкото съм запознат, новия турнир стартира от до година. Абсолютно, значи бъдещето е ясно. Политиката на УЕФА в това отношение е категорично от доста време насам. Тоест, богатите по-богати и по-малките по-встрани. От фенска гледна точка не го разбирам, защото се губи романтиката в футболът. От страна на УЕФА, ако ме питаш, и аз съм директор на УЕФА, ще кажа, естествено, аз искам да си увеличавам приходите, да може да си държим дейността. Балансът е някъде по средата, но е трудно реализируем, защото сега стои новия турнир на УЕФА, какво ни казва? Казва ни, че малките отбори ще си играят с по-малки отбори, трудно ще имат достъп до големите. Да, шампион на България е ясно. Ще си мине през квалификация на шампионска лига, там естествено пътя ще става все по-труден и все по-тежък. Лига Европа и там Conference League, или как ще се казва, лига на конференциите или все тая. От Лига Европа ще се дръпнат. Колко 16 отборите бяха 48, ще станат 32, ще има 32. Шампионска лига, Лига Европа и Conference League. Това означава, че и парите, естествено, ще са по-малко. УЕФА още не ги обявила. Поради няколко причини. Първо, трябва да има обществено така, то не е консенсус ми, така обществено доверие в този новия турнир и не е разпределено в кои часови диапазон ще се излучва тия мачове. Защото ако Лига Европа се излучва вечерно време в 8 и 10, както е до сега четвъртък, другите мачове кога ще се излучват? Те трябва да се излучват в четвъртък или в сряда. В сряда Шампионска лига. Пак такива мачове, нали, те кога са там? 7, 10 ли как бяха? Те остават, значи, те е реално... 7 и 10. Да, те остават в 20-10. Те остават в един не така... в един часови пояс, който е неефективен, т.е. не е така... бяга ми думата, не е интересен за зрителите. Не е в прайм тайма. Не е в прайм тайма, дай така да го кажем с тази чуждица. Прайм тайм. И оттам и телевизионните права естествено са по-малко, интерес е по-малък. Но да кажем всъщност, да се поговорим с числа. Какво реално плаща УЕФА на играчите на отборите в Шампионската лига? За 2018-2019 сезона УЕФА е платила на всички клубове от ниво квалификации до финансово служба, всички клубове, всички нива, всички фази и така нататък. Общия фонд, който я дава, е 1 970 000 000 евро. Това са близо 2 милиарда. Да. При положение, че УЕФА общия приход е 3,8 милиарда, 3,9, нещо такова. А за Лига Европа е дава 559-560 милиона. Тоест почти 4 пъти една по-малко. Трета, една, между 3 и 4 пъти по-малко. Да, там някъде. Да речем, че ако е... така, т.е. какво остава за Conference League? То остава малко по-малко. Да, те ще се дръпнат 16 отбора, но във връзка с пандемията се заговори, понеже четох някъде, че УЕФА планира да изрежат пари от наградния фонд за тази година, защото те се формират и по различен начин и така нататък, пак дълга тема. Е, със сигурност те са загубили много сериозна част от липсата на зрители по стадионите. Абсолютно. И това. И факта, че УЕФА разпредели маркет по, т.е. преди ако приходите на клуба се формираха от участие в европейските турнири от перформанс, от представянето, победи и там, нали, по равни и така нататък, участие в групова фаза, турнири и така нататък. И от маркет по, т.е. телевизионни права, то беше едно общо понятие, сега го разпределиха, го раздърпаха на телевизионни права.
на клубен коефициент и така, защото от клубния коефициент не могат да избягат да платят за него. Да. Могат да изрежат от някъде другаде. И ако тръгват да режат от Шампионска лига, ще режат от Лига Европа, оттам нататък оставя за Конференс лиг. И затова УЕФА и към момента не каза какви са сумите. Когато изгледа, че ги коментираме, нали, за мен също ще бъде интересно да видим дали всъщност, защото пак ще има отбори от големите държави, които да участват там, нали, като изключаваме топ 5 първенствата, те също имат по един представител мисля, че Англия, този на Карабао Къп ще играе там. И той на него дали ще му е изгодно да го играе това нещо. При положение, че ние си говорихме какви пари получават телевизионните права. Вижте ли. Това е по-атрактивен турнир за хората, за отборите, които е така от нашите червите, които искат да се държат и да драпат. Но това генерално няма да ги направи нито по-финансово дисциплинирани, нито по-успешни, нито такива, които да се борят с по-големите отбори. Те първо, че трудно ще могат да се борят, второ, че трудно ще ги срещат, ние ще ме по-ни представител. И всичко това е на база на ранкинг, нали, и на отборите, и на държавата. Очаквани, какво да ви кажа, очакват ни все по-малко пари и общо взето... Скука. Общо взето, да. И в неатрактивно време, като се излучват мачовете. Не знам, според мен този турнир дали ще устойчив, ще видим първите няколко сега, той е пилотния сезон, ще видим какво ще се случи, но аз не очаквам парите да са толкова атрактивни, че да се бутаме да играем там. А добре, а има ли вече яснота там за структурата? Как ще се образува, в смисъл, отборите от кои първенства, кои позиции, как се смисъл класира на сайта на УЕФА, разпределението? На сайта на УЕФА разпределено е кои са в групова фаза и така нататък. В Conference League няма да има директно групова фаза, но ще си квалификационен кръг. Защото нали, оттам ще се преливат и от Лига Европа и така нататък. Няма директно вътре в груповата фаза. Ние почваме от втори квалификационен кръг, каквото и да е, защото Q1 ни беше празно, т.е. ние няма там участники. Там са такива Гибралтар, Андора и така нататък. Те са прелиминари деца. Нашите бъдещи съперници в турнира на... Да, нали, на но се говори, че много от Лига Европа, нали, силни отбори ще играят и в Conference League. Да, окей, нали, пак ще има сериозни съперници, но няма да са на това ниво. Няма трудно 6 български отбори да играят с Реал Мадрид, с Байерн Мюнхен и така нататък. Това е големия проблем. Е, ти ако се замислиш, отбори от ранга на Реал Мадрид и Байерн Мюнхен, те не са напускали Шампионска лига с десетки години. И когато това се случи, това е някакво небивало изключение и като цяло е голяма катастрофа за тях. Абсолютно. Така че да си помислим, че реално отбори от нашата черга, най-образно казано, биха могли да срещнат отбори от чергата и от ранга на грандовете в Европа, би било невъзможно. Направо можем да го кажем. Значи преди имаше 10 квалификанта за Шампионска лига по този поток. Сега са 8, т.е. 24 отбора имат директно гарантирано място в групова фаза. Ако не се лъжа, мога да бъркам, но мисля, че така. Сега са 8 квалификанта могат да играят в това. Тези 8 квалификанта, то някой от тия квалификанти трябва да е някой отбор, дето е завършил на 5-6 от топ отборите. Там да мине в Лига Европа и по някакви незнайни обстоятелства да вземе чудо отпадне и да дойде в Conference League, че да срещне с него. Вече ще се граничи по-трудно. С, граничи да, с вече ще се по-трудно. И това е. Тук малките държави всъщност. Но това не го решавате. Това го решава УЕФА. Казва, ако ви се играе пичове, идвайте, заповядайте, лицензирайте се, финансов фейрплей, покривайте изискванията и заповядайте в турнира. Като излезнат цифрите, вече ще ги, числата ще вече ще ги съпоставим и ще видим изгодно ли е. Айде, за нас най-вероятно и няма да ми избор, защото ние така ли че такива други приходи от такива големи няма да мога да вземем, нито от нашия пазар така. Но за някакви отбори, които са малко по-добре от нас, ще видим там дали ще изгледа сметка. Добре, нека упростиме малко нещата и да го структурираме така. Шампиона на България отида да играе в Шампионска лига. В квалификация. Нали, евентуално за групова фаза. Кой отида в Лига Европа? Нито един няма да има от участник в Лига Европа. Защо? Така е, по разпределението на УЕФА. Той може да отиде само първи, ако отпадне от квалификация на шампион. Всички останали отбори играят квалификации, носители на купата, плюс двата отбора, които са там. Добре, а кои отбори тогава ще имат правото да играят Лига Европа или поне квалификации за Лига Европа? Ами, тото се вижда, там има аксес листа на УЕФА, ако искате ще пусна линки в това. Тоест, разпределено е. Тоест, реално клубния коефициент, който до момента е натрупан от отборите, се обезсмисля. Малко ще се обезмисли, защото ако трябва да погледнем реално, кажем ето ЦСКА тази година се дигна значително клубния коефициент. От следващата година обаче като играем с отбори от нашата черга, това означава ли, че всъщност ние няма как да си, тъй като не играем, както сега биеме Рома, дигаме си коефициента, биеме Базел, дигаме си коефициента, когато играем с отбори от нашата черга, реално коефициента трябва да дигаме зверски много години и да разчитаме евентуално и единствено само на шампиона да бие, за да дига някакъв коефициент национален. Така говори логиката. Така говори логиката, значи толкова в центъчни плана, от гледна точка на това, че ще играем с
ще сме поставени тия квалификационни кръгове дори за този турнир новия. Сега, че ние няма да срещаме такива отбори, няма да можем, аз не знам коефициентите така ще се разпределени. Тоест, какво ще дава при победа и така нататък. И там не съм запознат, не знам дали ще е по същата схема, която е в Лига Европа. Аз за мен доста хора, ние много учат този въпрос, го дискутираме сега, защото за масовия зрител и за навярно доста голям процент от тях не знаят точно как ще се случват нещата все още. И би било интересно, нали, да се обсъди тази тема, както го правим. Но в тази връзка аз се сещам за примерно английските отбори, които по никакъв начин не проявяват интерес към Лига Европа, да видят, да кажем, ни Арсенал, които години наред излизат буквално с третия си отбор в Лига Европа, или с втория, да кажем. Не си дават много зор, от гледна точка на това, което ти каза, че просто Висшата лига им предоставя повече опции, чисто финансово и зрителски интерес и така нататък. Тогава това означава, че поне аз така си го обяснявам, че всъщност в момента европейските турнири се разбиват на три турнира, за да може да се повиши по някакъв начин зрителски интерес към Лига Европа, както и се повиши интерес към клубът, с оглед на това, че мачовете ще станат по-привлекателни за зрителите. Тоест, отпадналите от Шампионска лига плюс хората, отборите, които са се класирали за Лига Европа, ще са далеч примерно по-интересни двойки изблъсъци, под да кажем матч, който е хипотетично, да кажем, е Локо Пловдив срещу Тотнам. Сега, другото е, че тези ти съждения са изключително логични, но те следват логиката на УЕФА, защото 86% от всички приходи на УЕФА, всички въобще възможни, са от телевизионни права. УЕФА я интересува телевизионните права. Тя иска колкото се може по-гледаемост, да може да си продава матч от Европейския съюз, да може да си финансира и нейната дейност на федерациите, да дава на клубовете. И колкото повече УЕФА дава пари на федерациите, защото тя си увеличава и парите към федерациите, толкова повече има по-голяма, как да ти кажа, то не е власт, е грешната дума, дори власт да има по-голямо влияние върху вземането на решения на федеративно ниво, нали, което касае и клубовете. И това следва тази логика, която ти каза. Добре, да, ама чакайте се малко. Аз малко отивам в една друга посока. Ако УЕФА иска да дигне интереса към Лига Европа, според мен това не е правилният начин, защото да кажем сега в момента в Лига Европа участват отбори от нашото равнище, примерно Източна Европа и така нататък. И ти реално погледнато, ако утре играеш в Конференс Лиг или както там се нарича новия турнир, какъв ти на тебе е смисъл да гледаш Лига Европа, ако твой отбор не е там? Ще гледаш Конференс Лиг, те, които имат Лига Европа, ще си гледат Лига Европа. Да, да, има за безпристрастни. Аз мисля, че това се разумиване на нещата. Не, за безпристрастния зрител е много по-атрактивно да гледаш матч, примерно, пак ще визирам на хипотично, не ще съм фен на Арсенал, но просто те ми изникват на първо, защото са доста често участник в Лига Европа. Примерно ще ти е много по-интересно да гледаш Арсенал Севиля, да кажем, отколкото да гледаш, дайте пример с някакъв по... Арсенал Лудогорец. Айде го догоре, да кажем, нали, че се пак... Не може да го пропусне. Да. Но слова Ливерец Мюл, например. Да. Примерно нещо такова. Да, защото тия мачове реално генерират интерес, освен на клубно ниво феновете на отбора да си гледат тия мачо. Аз няма да седна гледам такъв мач със сигурност. Ми нидър, аз също няма. Ето за това, най-вероятно УЕФА си ги така нагласи нещата, за да, както каза, не, но зрителски интерес, зрителски права, не може да се пак телевизионните права генерират. Това е идеята. Това е идеята. Да, но в тази връзка за как ще стимулира, да знаем, ето, ще вземем за пример България като държава, в която живеем. Лудогорец за толкова години наред си взимат титлата по един или друг начин. Знаем, нали, с съдийските рамена и така нататък. Дет се казва, мога да приготвили сме и за тази година шлифовалката. Така че как реално отборите, които са под Лудогоре, ще бъдат изобщо стимулирани да инвестират пари в клуба си, когато реално няма да имат никаква възвръщаемост от евротурнирите, на които примерно големите отбори като ЦСКА, да кажем, разчитат до някаква степен? Просто чак отговор никак. Малко по-осложнен отговор, защото така са им казали. Няма, какъв ще е стимул от тига, ако имаш някакъв предрешен шампионат? Няма как да имаш стимул. Разбираш, те дори самите играчи, които привличаш, те дори знаеки това нещо, и за тях ще идват и все по-некачествени. Затова е много важно всяко едно първенство, дали ще е българското,
казахстанското, танзанското, ако искате да е честно провеждано. И да има конкуренция. Когато има конкуренция, имаш продукт. Конкуренцията вдига нивото на продукта факт. Аз обаче веднага, например, виста мога да изтъкна една положителна причина от появата на Conference League. И това означава, че всичките чуждестранни футболисти, които идват тук, примерно от Африка и така нататък, те идват генерално, както и също от Бразилия, те идват генерално да използват нашето първенство и отбори като трамплин за Европа. И когато им се отрежат крилцата от тази гледна точка, защото няма да представлява най-вероятно конференция. Мислиш, че има повече възможност за развитие на българските футболисти. Ако чужденците се откажат да идват тук, ние искаме или не искаме, ще трябва да почнем да разчитаме повече на българите. Което не задължително ще дигне нивото. Да, това е вече въпрос, според мен, който ще го разберем, не може да кажем. И е така, и не е така. Не знам, нали, доколко, защото малко ли много класните чужденци, колкото и да са малко тези веки в България, някакси вдигат нивото и на останалите. Разбира се, как. Това е, не може да го кажем със сигурност. Да, може да го предположим. Възможно е, да. Зрителски въпроси има ли? Има доста, между другото, супер много позитивни мнения за мен, така че... Благодаря, благодаря. Много хората. Не е президент. Това е най-популярният лозунг. Да, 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 няколко, да. Има го, има го и това в коментарите. Добре. Само да... В смисъл трябва да... Искам да наблегна малко на някои въпроса на зрители. Ако искаш да изчистим още някой въпрос... Ами аз, ако трябва да честен, аз моите точки ги приключих. Последното нещо, което искам да изкоментираме, нали, може и накрая да е коронавируса и въздействието му върху финансовата страна на футбола. В интерес не си да ще, точно тая тема ще пише научна публикация и по-добре да изчакаме да видим какво ще се отвори, но генерално тя се отразява различно на различните клубове и пак се връщам на това, че по начин на формиране на приходите, защото ако ти се финансираш в футболния клуб, има спонсорски договори с Pharmaceutical, с такива компании, които сега ще реализират печалба, ти си окей, но ако ти си с някакъв бизнес от туризъм, от някаква тежка металургия, която е спряна и така нататък, на теб ще е по-трудно да си плащаш заплатите, естествено си организираш своята дейност. Малко е спорен този въпрос, но със сигурност ще намали нивото на заплатите. Това е, може да сме убедени, че нивата на заплащане, които познавахме до сега, ще се намалят. Не сега веднага, но дългосрочно, защото тази криза няма да се отрази от днес сутре. Тя ще се отрази лагово във времето, когато беше и икономическата криза 2009 година. Другото, което е в твоя ред на мисли, отборите, които имат голяма фенска маса, с отборите с голяма посещаемост на мачовете, каквито са примерно Барселона, при всички положения, това са клубове, които бюджет им е до голяма степен, нали, е базиран и на приходи от продажба на билети. Абсолютно. И абонаментни карти. Тоест, самия факт, че те лишават, нали, лишават клубовете от възможността да имат зрители на стадиона, това означава, че те ще имат големи загуби от пропуснати ползи от продажба на билети. По тая линия, да, и реално ние трябва да ги разгледаме. В смисъл, извиня, големите отбори с голяма посещаемост на мачовете ще бъдат до голяма степен много, много по-засегнати, отколкото малките отбори, които съответно продажбата на билети е много малка част от сформиране на бюджет им. Това е абсолютен факт. Ако говорим за относителни стойности от една страна, от друга, ако аз наскоро писах за Клермон Фурт, много малка академия, второ ниво на Френската лига. Изключително непознат отбор. Няма никакви успехи. Тотално никакви. Има някакъв полуфинал. Оцелява. С Лил 50 и някоя година. Просто ми бяха любопитни, защото структурно си направи много добре нещата. Та същите тези хора са да печалва всяка година. Мен това ми направи впечатление, че играят в Лига Европа, Лига 2 на Франция. На печалба са, имат си хубав спонсорски договор, имат си... И приходите от билети, абонаментни карти са 2-3% от общия приход. Тотално и всяка година им пада фенската маса. Mm-hmm. Ето е ти един клуб, дето въобще няма се засегна от коронавируса. Да. Абсолютно. Там ръгбито е по-добра разлика. Първо, точно да. Те си партнират в това отношение и по линия на издръжката на самата тренировъчна база. Да. Така че там компенсират се нещата според мен покрай ръгбито. Mm-hmm. Да се върнем на въпросите. Да, да се върнем на въпросите. Много сега има няколко, ще ги обедина, защото има на няколко места. Според мен трябва ли да се продава Лисоу? И от какъв играч има нужда ЦСКА? Честно да си кажа, по принцип аз спортно-технически не съм си имал за разбирач, както в фенските среди.
След това е решение на ръководството, според мен е най-удачният вариант да се проведе един футболист, тогава, когато цената му е най-висока. Предполагам, че цената на Алисо в момента е най-висока заради участието на първи отбора в Лига Европа, второ, че той реализира голове срещу Рома. И според мен в момента е момента, когато мига, когато трябва да бъде продаден. Нагребена на вълната. Нагребена на вълната, ако търсим финансова обезпеченост от продажбата на играч. Ако търсим, нали, дългосрочно, как да кажем, да извлечем полза от него, предполагаме, трябва да продаде, това е решение на ръководството и всъщност на една финансова разносметка, каквато аз не мога да дам. Но Алисо със сигурност в момента ще струва доста пари. Те се заговориха за 8 милиона и вероятно той си струва парите, той си е качествен играч. Е, безспорно. А така, Росен Димитров, първо ни поздравява, благодарим за което. Да, благодарим. И както той, така и Пламен Стоянов искат да знаят нещо за стадион Българска армия, знае ли се? Няма представа, аз не съм запознат по темата. Наистина, доколкото знам, има някакви разговори между Министерството на младежта и спорта и ръководството на ЦСКА. Какво се случва, наистина не знам, не съм запознат. Добре. Между другото, отговорихме одеве на въпрос, който ни зададоха, как футболен клуб ОК София за горе-долу задължения при... Пак аз ще кажа, по моя информация с 800 хиляди, не са 2 милиона, биват изхвърлени от първенството, а други с 30-40 милиона реално не ги закачат. Не, аз мога да ти дам пример за по-малко сума. Примерно. Тя сумата не е определяща случай, ако собственика, да речем лицето Хикс, защото между другото Локомотив София, аз последно съм гледал преди половин година, те дружеството им, което всъщност изпадна в В група, то ще не е фалирало. Тоест, така наречения автентичен Локомотив София, той не е дърговското му дружество, продължава да фигурира с Каса Филосов, които им бяха собственици. Или този на Василев си е Локомотив 1929, който сега играе в Б група, той е съвсем друго дружество. Това е отделна тема, но дали ще е с 10 хиляди, 100 хиляди, 100 милиона и така нататък, собственика Хикс решава и днеска си тръгва и тия заеми са към дружеството му Игрек. И той, понеже държавата нещо му е взела бизнеса, и той си казва, искам си тия пари, обаче нали, няма кой да е начал на Локомотив и започва процедура по несъстоятелност и така нататък. Това е... няма връзка с парите. Александър Ганчев, Александър Александров ни казва, че Александър Ганчев ще се гордее за възпитаните си. Да, това е научния ми ръководител, който поздравявам. И след това Александър Ганчев се включва и казва, не, че е цял змей. Така че имаме и тук обратна връзка, ето е едно позитивно, не в точка. Това е, знае се. Примера с Пирин. Просто ни казва да го коментираме. С чуждестранни инвеститори? По-скоро да, най-вероятно да, и може би от към маркетингова стратегия, защото те... Те са договори сравнително доста добре, между другото на фона на борските отбори, да. Имат, аз им гледам хубави видеа, монтаж, едно, второ. Аз мога да ти кажа защо. Доста са напреднали там, нали? Интересни са тази, която Ива Лорен беше шеф, която се оттегли, тя е в комисията по женски футболисти, ще направиха председател в Българския футболен съюз. Да. Там нещата мисля, че си вървят добре, доколкото знам имат планове за инфраструктурно разширяване. Какви са им интересите там, не мога да знам, може би нещо свързано с туризма в Пиринското Пирин е хубав край. Само мога да предполагам, но поздравление за усилията, които се полагат в клуба. Има въпрос. Просто работи в правилната посока, това е. Имаме два въпроса от Александър Лендарев, който казва, иска да те попита какво мислиш за Бруно Акрапович, кой трябва според тебе да поеме БФС. Бруно Акрапович е доказан треньор в България с две купи и естествено с добър прагматичен стил. На мен лично ми харесва като треньор. Има си ясна визия, така... Общо взето, можем да кажем, че си личи, че ЦСКА има треньор, дори по време на мачовете такъв атрактивен става и досва се, нали, гори в играта. Но феновете на такива треньори много възлагат доверие. Аз също в това отношение мога да кажа, че той е много добър специалист. Надявам се да постигне успех с ЦСКА, разбира се, както, нали, те ще са негови лични, така и за феновете. По отношение на втория въпрос обаче, ще отговоря така, за мен Български футболен съюз не трябва да се управлява от бивши футболисти. Защото БФС си е административен орган. По тая линия трябва вътре да има експерти и хора, които си разбират от... Не е ли време футболен съюз да започне да се ръководи от менеджери?
Аз съм за, абсолютно. Да, хора с опит, хора, които са ръководили хора, хора, които имат опит дори в международни компании или така нататък, но хора, които искат да управляват и да водят футбола в правилната посока. Защото реално погледнато, извиня, че те прекъсвам, ама реално погледнато футболния съюз, както ти каза, е на първо място е административен орган. Така че, според мен, човек, който е добър в администрацията, в менажирането, нали, на персонал, би бил много по-полезен, отколкото макар и с не много сериозни познания в света на футбола, би бил много полезен, много по-полезен, отколкото човек, който познава футбола из основи и не разбира нищо от менеджмент. И затова всъщност има една друга идея, която аз много споделям, и това е, примерно, самото лице, т.е. президента, като един вид едно лице на българския футбол, да е някой известен човек, а пък под него, чисто административно като структура, да са хора с специалисти, хора, които да движат работата, той само да се показва, да ходи на конференции и така нататък, да е лице и да го познават хората, защото сега, примерно, Иван Иванов, който е бил менеджер, да речем, в голяма западноевропейска компания, примерно, супер много пари, но никой не го познава света на футбола. Примерно, Димитър Бербатов го познават, нали, той, ако е лице, или Стилян Петров, или който, нали, за да не дам конкретни имена, да си кажат хората, не иска той или ония. Семия тая въпрос е да имат симбиозата между лицето, т.е. ние да се разпознаваме в световния футбол, и от друга страна да имаме прагматизма в управлението на тия пари, които идват, и коментирахме, и начина на менажиране на целия футбол в България. А има ли вероятност и възможност парите, които идват от, по програми от УЕФА и ФИФА, да намалеят или да спрат? Да спрат едва ли. Да намалеят заради коронавируса, пак едва ли, но пари ще има по една или друга форма, защото УЕФА като организация няма да спре, ФИФА като организация няма, да трябва да се разпуснат всички държави. Окей, ще перефразирам въпроса си. В дългосрочен аспект, парите, които идват от УЕФА и от ФИФА, гарантирани ли са? Ако има организиран футбол, да. Окей. Тоест, реално трябва да се случи катастрофа, за да се промени. Някакво неблагоприятно събитие, което не виждам как ще стане. Смисъл, футболните отбори се развиват. Когато това го казвам. Говоря, нали, под шапката на УЕФА и на ФИФА, винаги когато те им изкарват пари, тя солидарно финансира федерацията и така нататък. В това отношение да би трябвало да има притеснение. Притеснителното е как ги харчим тия пари. Именно, този въпрос го задам с една единствена цел. Ако утре или там, когато в крайна сметка успеят да го насрочат този прословут конгрес, нали, за преизбиране на ръководство на футболния съюз, който и да се кандидатира, който и да успее да спечели този пост, той може да бъде спокоен, че неговата работа не зависи, т.е. той няма да поеме, да речеме, нещо, което ще тръгне в негативен. Като не обезпечен. Точно така. Тоест, той има финансовата стабилност и спокойствие да работи в правилна посока. Абсолютно. Що се касае до разходите му по категория, защото не са заплатени, и коментирахме. Така да. За разходите по категория и така нататък, той няма да има проблем за инфраструктура, той среща сапорт на тия държави отделно, на тези федерации отделно. Самия български футболен съюз пак има неизползван маркетингов потенциал, за който и така нататък, и така нататък. Но когато той стане по-открит с феновете, защото в момента, извинявайте, обаче, който случайно човек да хванеш на листа и го питаш, бе, какво мислиш за български футбол или какво мислиш за БФС? Еми, то няма одобрението, няма доверие. Тоест, хора в момента, които са в ръководството, не се ползват с доверието. И те дори да искат да прокарат една смислена политика, както и да бъде обяснено на обществото, то пак няма да я приеме. Ма това е нещо, което те го направиха. Те си го направили имиджу 15 години вече. Когато реално те взеха властта от лека му пръст на батето, те се ползваха с изключително висок кредит на доверие. 2004 година. Точно, точно 15-16 години. И 15 години по-късно те копаят дъното. Да, няма нещо, за което вече да имат доверие в обществото. Дори ако същите, да речем, бъдат преизбрани, не виждам какво ще се промени. Те нещата ще си продължат да си действат по същия начин. Затова сте се нужна промяна. Аз в тази насока веднага ми изникват няколко неща в съзнанието. Първо, след позорната, му кажем, загуба от Англия, която ни биха като тупани. 5-1 ли ни биха, или 5-0, нещо такова беше. Биха ни с някакъв голям резултат. Естествено, веднага след това излезнаха, мисля, че Бойко Борисов, ако не може помните, излезна и каза, че това не мога да продължава в български футбол по този начин. То беше срамно наистина. На следващия ден, буквално, Бой Михайлов беше привикан и
бяха почнали веднага да излизат едни уж схеми и така нататък. Отидаха ГДБО, влезнаха в БФС, изех се едни документи. По едно време се спомена нещо за съд. Излезна тогава скандала за екипите, скандала с топките, които бяха дадени по флона на дарение. Така, скандала с хотелите. И в следващия момент, вече колко мина, година и половина по-късно... Октомври 2019. Никакво движение, няма никакво развитие, нищо не се знае, всичко мълчи. Държавата е инвестирани, дава под формата на НКС1, като спортно министерство, дава едни пари към БФС. Милион и половина. Да, и в следващия момент виждаш, че нищо не се случва в последните 14 години. Всичко е пълен батак и реално няма никакво развитие. Държавата, не е ли до голяма степен Министерството на спорта, не е ли заинтересована страна да и да по някакъв начин да иска тя да генерира тази промяна се случи. Ама и БФС да, е независим орган. И да припомним все пак БФС, да, така е, но обаче все пак държавата инвестира пари, там ли са ти пари от телевизионни права, това са пак обществено. Ама парите от телевизионни права също са, реално са частни пари, така че реално държавата това, което инвестира в футболния съюз, не е кой знае колко, в смисъл, нали, милион и половина не е малко, но на фона на останалите приходи, които футболния съюз има, реално това е капка в морето. Да, но, под все пак, като Бой Михайлов подаде си оставка, както и БФС си подадаха всичките ми са оставките. Те май са в оставка. Не само той. Не само той. А другите, нали, бяха нещо не, в оставка? Няма такова нещо. Нещо лечко се правеше там на интереса на връзка. Не, те са артисти. Юридически, че той бил нелегитимно махнат, някакви такива. Да, но... Това, хората това нещо не ги вълнува. Хората ги вълнува да иде да види резултати, да види, че национален отбор играе, да види, че в България случва нещо, да види нови изградени игрища, да се види, че се работи по една програма, да се види, че БФС има отчетност, че БФС изготвя доклади. Македонската футболна федерация всяка година си прави доклад, какво е свършил през годината. Хърватската футболна федерация. И знаеш ли, супер калпави са, между другото, направени са като ЛАИК, който примерно презентация прави в университет. Нищо особено. Обаче се отчитат. Докато Българския футболен съюз, тая визия до там, напърно, тотално замръзнала. Нищо не се случва. Смисъл, излезте и кажете, ние направихме това, това, това. Те пускат някакви съобщения на сайта, вероятно. Ще си кажете, ние информираме на това. Не стига до хората. Това, че аз ти и още 10 човека ги следим и какво качат и така, не означава, че масовия фен се интересува. Ми, вижте, направете си, те имат и профи там. Не знам, ние се знаеш кое е най-фрапантното? Ние се интересуваме и не можем да получим информация. Да. В смисъл, ние питаме, а какво остава до хората, които не се интересуват? Нищо. И благодарение на това нещо, нещата ще продължават да бъдат така. Наистина, смисъл, отворете, призовавам и феновете, които ни гледат. И ни слушат, отворете Хърватската футболна федерация, Македонската футболна федерация, вижте им докладите. Годишните доклади, да видите, че не са нищо особено. Един sample PDF файл с картинки, даже неподравнени и така нататък, което пак е нещо, но по същество Българския футболен съюз може да го прави още по-хубаво и да достига до феновете. Между това трябва да кажа, че в последната година, чисто като човек, който се занимава в тази сфера, през последната година БФС е националния, що се внася до националния отбор, има поне чисто мултимедия, но опитват се да правят някакви иновации. Mm-hmm. Например, това с пускането на билетите месеци по-рано, които цените са много ефтини, после пускат. Да, това е хубаво. Пускат видеа, пускат така, но някакси е не естествено. Аз ще ти дам пример. Играем тук матч с Норвегия на националния стадион и ми звъни един приятел и вика, така и така искаш да ходим на националния стадион. Нямаше какво да правим в този ден. Ти вика, ходим на матч на националния отбор. И аз казвам, айде. Обаче, това се случва, нали, национални, задаваме нивото му, какво е последните години. И казвам, айде, сега ще влезна да взема билети, имам право онлайн. Влизам да поръчам билети и виждаме всъщност, че за сектор В билетите бяха на цена 30 лева. И аз му казвам, извинявам се, но аз 30 лева за национален отбор няма да дам, защото аз няма да гледам тази пародия на футбол срещу 30 лева. Не съм за тия 30 лева, колко постоянно на мачове. В българско първенство, почти не пропускам, даже сиво пътувам и в провинцията, но 30 лева да гледам националния отбор в това състояние, няма как да стане. И за мен това е всичко хубаво, което правят, що се отнася до мултимедия, до стратегия с билетите, спускането по-рано, пакетните цени и така нататък, някакси веднага се рухва, когато видиш в крайния му вариант, че билетите струват 30 лева за тази продукция. Да, за сектор са 40-те билети, между другото, доста време така, на такива цени. Да, но това, ама ние това, тебе, това, ние това коментирахме. Според тебе е релевантно ли е това нещо? Спрямо нивото на качеството, естествено, че не е релевантно. Там си има издръжка, все пак те си плащат и найема за ползването на стадиона. Да речем, че аз ще го кажа като икономист. Дали аз ще взема от 10 човека 40 леви, ще взема от 100 човека 4 леви, за мен няма никакво значение.
Виж какво, проблема не идва в цената на билета, проблема идва в продукцията. Защото ако нашия национален отбор на всеки форум се бори нали, за челните места, ти няма да си възмутен от това, че цената на билета е 30 или 40 лева, макар че за българските стандарти това е скъпо, но ти ще кажеш, да, окей, ние имаме супер национален отбор, аз ще ходя да го подкрепя, ще ходя да изгледам още един матч. Проблемът е, че ние не можем да вкараме гол на Малта, на Люксембург, на Гибралтар, на Косово за нас някаква супер висока летва. И оттам идва проблема, че нивото и продукта, който предоставят е изключително некачествен. Иначе няма да коментираме цени на билети. Факт. Въпроси от зрителите? Казва ни, например, Александър Александров ни казва, че ЦСКА има да случи от Пирин ТВ. Дискутирано милион път, ние даже с Иво отделихме доста време да, последния лайф, може би 40 минути говорим за маркетинг и стратегии. Това е една необятна тема. Аз мисля, засегнахме доста теми и все пак не преднахме доста времето. Може би последни думи да кажем за най-малкото пожелаваме весело посрещане да, на новогодишната вечер. Се надяваме, че следващата година ще успеем да се преборим с тази пандемия, защото всички искаме да се върнем към нормалните неща и за нас футболните фенове се върнем към стадионите, към това да ходим на матчове, да подкрепим любимите си отбори и всъщност нещата да почнат да се случват в правилната насока и да можем да избягаме вече от тази пандемия, защото всичко вече се върти около нея, а нас все си мисли, че като общество почва много да ни писва от нея. Ама си искаме старото нормално. Защото новото нормално не е хубаво. Да. Не ни харесва, не е готино и не сме съгласни с него. Абсолютно. Не, но ще се вакцинираш. Хубав въпрос. Ако до някаква степен ограничава правата ми, т.е. се изисква при пътуване, посещение на културни мероприятия и така нататък, вероятно да. Но на този етап, при положение, че съм го изкарал, този коронавирус и имам антитела, и при положение, че ваксината е разработена за 7 месеца, да, с нови технологии, нови разработки, вероятно няма и странични ефекти. Не съм специалист, но ще изчакам. Плюс това, ваксините за нас, обикновените хора, които не сме на първа линия и не сме медици, учители и така нататък, ще се случи малко по-нататък. Между другото, днеска прочетох някъде информация, че Италия да обсъждат възможността и изобщо допуска такава опция да бъде задължително вакцинирането, що за нас е до футболисти. Вероятно, навсякъде ще така. Предполагам, че УЕФА заедно с Европейската комисия ще има събрание по този въпрос и предполагам, че може би масово ще се случи така. Иначе ще е в свободно време. Да, ще дам момент, дето пак ще ни задължат. Аз в това отношение се радвам, че живеем в България, защото имам нещо ново. Пламен Трифонов ни каза, че е бил на този мач с Норвегия, бил в сектор В. Най-лошените похарчени 30 лева в живота. Съгласен си. Ами съжаляваме, смисъл. Да. Какво да кажем? Съжаляваме, Пламен. Ами добре, да пожелаваме тогава на хората весело посрещане на новата година. Да бъдете здрави. Тая година е изключително различна от всички останали до момента. Между другото, малко ме връща назад във времето, когато не се чудехме в кое заведение ще ходим да посрещаме нова година, а по-скоро се чудехме кой ще прави купон в къщата си, защото очевидно тази година по заведенията няма да бъде възможно да се посреща новата година, така че има и някакви неща, които така са по-сантиментални и ни връщат назад във времето. Без да се отклонявам от темата, бъдете здрави, новата година ще бъде по-добра, това е сигурно. По-зле от това няма накъде да бъде, така че весело посреща новата година. Продължайте да ни гледате, харесвайте, коментирайте, бъдете активни, когато имаме предаване, защото по този начин реално на нас ни помагате. И Влади отново е извън групата. Другия път ще евентуално бихме могли да имаме друг гост. Ще говорим на друга тематика, но за сега това остава изненада, така че следете какво се случва около нас и ние няма да спреме да работим, ще правим нещата само по-добри и по-добри. Нео, много ти благодарим за участието. За нас беше изключително интересно, надявам се и за хората, които са гледали, да са получили така информация, която да е интересна.
Добре, да кажем чао. Еми, чао, приятна вечер.